Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя YouTube канал Тото Йотов. Абонирайте се сега. Да, ба ще ви кажа, пак се абонирате края на това, ама ще е след много време, защото те първо ще има си говориме. Долу в описанието има линк за билети за залите и за турнето. Идете и купете билети, до ден не са свършили, а те могат и да са. Друго нещо много важно, има ли? Некой сеща ли се нещо? Не. Нема. Днес, мой гост е, вие ако ни гледате в YouTube, а ви там ни гледате, 100% вече знаете кой е мой гост. Така че с две на две това, дето искам да ви кажа за него, е, че аз от много време искам да запозная с него, от много отдавна. Спомням си го още от един сериал, в който смятах, че има обратен знак. Добре, де. Ще го питам дали има. Всъщност май няма. Но... Освен с актьорските си дейност, мен ми е много интересно да поговоря с него и за спорта, за волейбола, защо по някой път е така тайна, мистериозна личност, пък като го гледам в Игри на волята е толкова свеж и си викам, нещо има тук странно, трябва да се запознава с него. Така че днес мой гост е оригиналния Калигула. Ластиче. Оригиналния Калигула, а именно... Димо Алексиев! Диме! Ти бе, много сте шантави. Диме, много ти благодаря първо, че прия да дойдеш. Много благодаря, че ме покани да поговориме. Да. Първо искам да ти кажа, че аз шеговито ги правя, нали, нещата. Да, голямо представане, значи аз гледам, не мога да се познава вече. Не мога да се познава даже. Дори бях много сбито. Това беше много сбито. Просто гледах да не го разтопя. По принцип ги правя много дълги. Ужасяващо е. Но така, когато често не знам какво каза човека и просто нещо говоря, тук беше лесно, знам си, тук си, так. И си го направих. Първо да те поздравя, че оня ден капките с каризма ти беше Галка. Да. Евала. Аз съм бил с Галка в капките и беше доста достоверно, искам да ти кажа, изкарах с нея 3 месеца там. Пееш малко по-добре от нея, но... Мен ми хареса много. Поздравления, между другото. Наистина, поздравления за образите. Добре, ще се опитам да приема. Благодаря ти. Беше да. Супер. Може и по-добре. Значи това е много малум, че не можеш... Това си говорихме днес, че въобще трудно можеш да, това, което репетираш, после да го изкажеш пред хората. Нали? Да. И, значи ти си правиш едно нещо и после като трябва да го направиш пред други хора и си викаш, ведеш. Е, какво по-добре ли ставаше на репетиции? И да речем, че имало по-добри. Той с ритон имаше много по-добри. Там беше епично, брат. Не знам, беше критично, как беше, значи. Здравко направо. Мале, Боже, както и да е, нищо да е. Ама сега човек трябва да. Човек. Скиха гледа. Калка не си така гледава. Еми, виждаш сега. Е много благ човек. Въпросът е, че значи правиш някакви неща, влагаш някакво време и след това, като не си удовлетворен от това, което си направил, е много... Как ще не си удовлетворен, човек? Не, добре, това да речем, това... имаше много по-добри имена. Не, обаче това за ритон много е малумно. Защото имаше много по-добри минавания. Въпросът е, че нищо да е, сам така се учи човек. Знаеш ли какъв беше плюсът в моя сезон? Нямаше никаква разлика от репетициите до лайфа. Аз бех сезона в COVID. Те нямахме публика. И отиваме, правим репетиции. Каква репетиция? Правим, то няма публика. Пак само камери. И в следващия момент, ако и като добре, сега сме лайф. Аз съм такъв. Каква разлика? Няма никаква разлика. Ние сме си пак... Не, идваше журито, само да ни се караше там. Ама ти как се чувстваш с журито? Къде те журират? Еми хубаво, не е лошо някой да те журира. Въпросът не винаги, нали, ти си съгласен с това, което казват, ама все пак ти знаеш, че те са в роля, ти си в някаква роля, така че занял си се, фанил си се на хорото и играеш си го. Няма всякакво. Не ти ли беше търсене примерно на първото журиране? Не, то първото журиране е по-скоро приветстване там първия епизод. Еми да, това са такива... интересно е, добър опит. При всички случаи е добър опит. Освен това, самия факт, че толкова време влагаме в ходене по уроци и някакви такива неща, това според мен винаги аз знае, е полезно. Разбрах, че вие и допълнително правите. Ходим допълнително. Ти е мръсни. Ти е амбициозна работа. Аз така разбрах, аз не знаех. Да, ходят. Ужас, ето, гледай. Страшна. И то с тия затворни очи, как не ги отворите? Как няма? Не, те ще стават по-добре нещата. Значи ето само едно обещание. От тук на след не ще стават по-добре нещата. Ще го напълваш повече. Имаш още месец и половина. Абе, има още накъде, има още много. Освен това не знаем сега още какво ще се падне. Стискаме палци да е по-благосклонен. Така, ще видим. Ма само дуети.
Еби само. Не е ли изморително? И си имам предвид, не е ли изморително да се подготвят двама човека, защото аз съм се подготвил сам. И вече като ми писне от мене, спирам. Ама тук в дуета, сега тя мога да каже, не спираме, давай да пробваме нещо. Еми има си го, ама то това си е работа си, е, то си да. Има работа. Така да гледа, че за да можеш да, освен това, сега като има и танци и някакви други неща и почваш да смесваш. Но ти си добре там. Абе, не знам. Да съм. Абе, не дай, бе. Мани ти. Стъпаш. Всеки, абе, стъпаш ги е хубаво. Стъпаш ги. Нали знаеш, че съм от Враца? И там, аз съм от Бела Слатина, па на тебе разбрах, че Кнежа ти е село. Кнежа, там, Кнежа. То де е село? Айде, не да е ги село. Обиждаме. Да, да, не. Да. Град си е. Град, той е град Кнежа. Голям е. Разбрах, че там си ходил летат. Верно? Или, си, или си подмамил? Не, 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 не. Много си хода, много си го обичам. Имам много голям двор имаме там на Кнежа. С най-хубавия чернозем. А, така. И всички лета на практика. Първите бизнеси са там. Защото в този голям... Глед са, значи. Чакай, какви бизнеси? Първо, Кнежа има разкошни сладолети, от най-добрите сладолети, въобще, който мога да имаше. Това за първи път го чувам, брат. Еми да, ама е истина. Най-добрия сметанов и всякакви други вкусове е много хубав. И така? Обаче ти нямаш, имаш някакви пари, които имаш за през лятната ваканция, които не мога да са всеки ден сладолет. И обаче в този голям двор, тиквички, краставици и всички такива неща се берат сутрин, както и яйца, нали, ако има повече, и се отива на пазара. И понеже си хлапенца. Кой ден нали, е там пазара? Или там, който кажеш, събота ми, ще има там и събота има, няколко са такива, но когато и да отидеш, ти си там така, хората си пазаруват. Продаваш ще си, да, е, как бе, и вос сладолет. Продаваш на пазара. Продаваш на пазара от всичко. Яйца, тиквички. Какво ти събереш от двора, продаваш на пазара и след това отиваш да празнуваш. Така че това са. Ей да, това са първите. Аз първите бизнеси. Това ние продавахме. Какво продавахме, мой? Кестени. Кестени, шук. Продавахме кестени. Еме и охлюви. Едно време охлюви. Охлюви, бизнеса с охлюви. Колко французи съм изхранил аз още от десетото си. Нямат идея. Дъжда веднага. След дъжда излизи. Да, да. Ма това и скъпо платена гад беше това. Особено сега, брат, охлюви по бургундски си. Моля ти. Бая. А то от Кнежа. Кнежа. Бургундски охлюви от Кнежа. Между другото, там зоопарка ходил ли си? Не. Как не си ходил в зоопарка? Много тъжно, аз като по зоопарк, като цяло, аз май страдам повече от животните, като ги видиш. Особено... защото са затворени или... И не само, някакви птици в такива малки клетки седат, едни величествени. Там има едно-две само. И има, не е готово. Мечката, тя по-нещастна такава, някаква... Сина ми е много луд на тема животни. Обожава животни. Още е твърде малък да разбира, че тия не са нали, на свобода и да. Такова. Всеки събота неделя сме в Софийския зоопарк. А когато сме на Бяла Слатина, задължително, примерно, от сутринта се излиза и се отива в Кнежа в зоопарка и седи там до привечер. Умираме за този зоопарк. Той е в гората. Животните са иди до иди почти в природата. И са го много хубаво са го направили. Огромни поляни с такива неща за децата, игри, беседки. И е безплатен. Той е на някакъв човек, очевидно са неговите животни. И там си ги гледа и ги е отворил за всички хора, брат. Пари не ти искат на вход, нищо. Не ти казват, примерно, да оставиш дарение. Нищо, брат. Той човек просто си притежава лъв, всеки животни, елени. И Кнежа лъва, бе, брат. Лъв Кнежа. Лъв Кнежа, не знам как се казваше. Любчо ме. Или Любчо беше то в Разград. В Разград имаше лъв. Чакай, къде отидех? Добре, няма нищо. Лъв от Разград от Любчо. Мисля, че Любчо се казваше и беше до стадиона. И ние отиваме да гледаме, ние имаме концерт в Разград и отиваме да гледаме Лудогорец ЦСКА. Некъв матч има преди концерта, не викам, ще го гледаме. И тръгваме, то се минава през един парк. И по едно време ние ходим в парка и повярвам, аз чувам лъв. И се обръщам към другите и към Пичо, аз чух лъв. И ти вика, да бе, нещо ручима, вика крава, викам, как крава това лъв. Викам, тук има лъв. И първо всички му помислиха за луд, но после отидохме и се оказа, че в парка, в обикновен парк като Борисовата градина, има две клетки и вътре в тях има лъвове. Но, е така. Некой просто идва да фръга на тия два лъвове. И преди мача ручат лъвове. И аз викам, бах, какво стана? Къде става просто за животни в клетки. До стадиона лъв. Да си реве там. Кнежа. Ужас. Много хубаво. А ти откъде си родом? София. Иначе София, но съм по такива различни места съм получил образованието си. Също Кнежа, ходенето за риба, това са много важни. Колелета, ходене за риба, няколко километра. Фомче беше ли Павлов?
Ми, да, да речем, свободно бях. Свободен? Така, защото, защото цялата лятна ваканция при баба и дядо. Това дава доста свобода. Нали? Да. Също си мисля, че такива, такова детство вече едва ли може да се повтори някога, евър. Ми не знаме, там може и да го има, знаеш ли. Все пак, пак вече с телефоните. Е друго. Да, да, телефони и всички останали. Цялото това, тази дупка във времето, в което ти нямаш какво да правиш, освен да... Така. Да... Вие какво правихте в тази? Имаше, да, наистина. През деня има дупка и те са на телефоните, да кажем. Ние не бяхме телефон, защото нямаше. Ние играхме криница, стражария, паши, футбол. Да, просто не, си ходиш някъде, да, нещо да си идеш, да си колела. Паш, нещо, колела, да кажеш, въобще да ходиш, се къпиш на язовира, бостани има, надлежа, да. Въобще. Бостаните вътрешни ли са в дворовете или не, са вънка? Не, външни, ходиш на бостана. Е, това беше много готино. Много добро. Бостан за хората, които не знаят, защото предполагам, че сигурно вече има Знака и такива. Звездичка. Да, вече сигурно има и такива. Бостан е там, където се отглеждат пъпеши и дини. Това беше предимно тия два. Ама се записваш на специално място, имаш примерно половин декар или един декар, зависи да. Колко си вземеш. И това нещо се гледа извън селото, извън града. Може ти кажа един майтап за нашия край. И там има много такива много дини любеници, като минете с колата, се оказва, че са безкрайно много, все едно никой не ги гледа. Не, всеки си знае къде си е неговото декърче, къде са неговите линии и беше пълно с дини навсякъде. Да. И ходахме тогава да ги береме. Много мразех на дините, на опашките имаха едни иглички, брат. И трябваше, като трябваше ги режем, направо ставах целия в тия неща. Да, и освен това царевица, да ходиш да прореждаш царевица, въобще това си занимания, които... Значи ти си правил такива неща? Много съм правил, много съм правил. Ти искаш да ходиш, примерно, да ловиш риба, не мога да трябва да прореждаш царевица, да. Те са взели 5 декар. Майко, да. Това няма край. Хората не знаят, това 5 декар е ужасно. Ма много е, ужасно. Ти си мислиш, че е малко, но това е безкрайно. Много. Да, особено за дете, това е съвсем още по-малумна задача. Та, такива неща няма вече. Готино е, готино е. Но е хубаво, да. Като, сега някакъв път ми липсва, че баба ми и дядо ми вече са стари, нямат такива. Нямат, примерно, лозе в страни от селото, царевицата беше в страни. И ходехме, като ходехме да береме царевицата, това ми беше ужасния период, защото много се режех на листата. Листата, да. Да, много се режех на листата. Обаче пък, когато сме с колелетата момчетата, тръгвахме, излизахме извън село и берехме от на другите царевицата. Вечерта си печехме я на жар, я си варехме някъде. Ма изобщо цялото да влезеш в царевицата, нали, от всякъде това над тебе. Въобще, това са космет, други... Но... Да, хубаво е. Е, сега, едва ли сега са над тебе? Но на мен е, да. Е, сега, зависи от царевицата. Да. Сега като я модифицират, да. Тя мани тази царевица, тя не мога да разлиш, тя мога да... Не, над мене са със сигурност, но над тебе мога да не са да ти кажа, че са царевицата. Голямо беха, нещо. Значи ти си имал такова детство, имал си и това си го имал и това съм, да, забърсал съм от това нещо определено доста години, което е хубаво, което е дало отпечатък. Некъде да, си. Некъде останал в теб. А сега искаш ли да си ходиш на тази? Ами сега си ходя рядко, защото там е малко вече, къщата е малко по-поръдна едно друго, няма много кой да седи там, баба ми и дядо ми починаха, да. И защото малко е по... сложна ситуацията, ама... Ей, къща си иска поддръжка. Да. Не мога така стои. Да, да. Тя си иска поддръжка там. И... не ми се иска някакси да се разделям с тази част от... Защото пък много поколения са израснали там. Те са пресолския род там в Кнежа. Те са няколко рода. И пресолците са едни от основните. Mm-hmm. Аз съм Алексиев, но само под прикритие съм, че съм наполовина съм пресолец. А то пресолски или пресолов, или как е фамилията? Пресолски. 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 Като македонска фамилия? Не, бе, пресолски. Там си е пресолски. Пресола се казва на зелевия сок. Пресол се казва. Това не го знаех. Да, и понеже прадядото, пра там, дядото е правил хубав сок. Mm-hmm. И затова станал пресолски. И така. Всички си имат е такива имена, фамилиите в селата и в по-малките градове си имат е такива имена, които вече не носят тази фамилия, обаче си имат такива. Ние наши, на село наши как ни викат на нас, което е много странно. И оня ден питах дедо ми, и той дори не знае, що ни викат така. Нас ни викат теповичарите. И аз съм такъв, дедо, ние сме йотови, не сме теповичари. Та вика, не. Ние сме теповичари. Вика се, аз сме йотови, ама сме теповичари. Ама по принцип сме си. Да, теповичари. Е така, има си, всеки си има. Родовете си имате такива неща. Е, така, да. Ти сега твоите деца не би ли искал да ги водиш там?
Еми, аз съм ги водил, ама само така на оглед, не е нещо, което... да, знам. Погледайте и да тръгваме. Визитациите. Тук имаше хубаво сладолет, айде сега. Тук беше велико, но вече няма нищо. И добре, що един ден искаш да си оправиш тази къщичка? Еми, сигурно, някой ден, надявам се да... Тя не е и моя, между другото, дам проблем е, че аз съм... Нямам много... По-скоро сестра ми има някаква часа, пък там вече разхвърлено между... Защото аз съм все пак от... Аз съм... Затова съм Алексей, защото майка ми е пресолска. Ага, да. И е загубила, да. И някакси аз от към бащата съм прилепнал тия неща. Прилепил съм. А вашето откъде? Значи тя е оттам? Да, са и двамата? Не. Айнче той си от тук. Той си е някъде от София си е родена. Айнче някъде от... Пък аз реших, че вашето са от Кнежа и сте се преместили. Не, само маман само. Маман, да. Да. И кога идват те? Еми, те първо отидат в Русе. Първо ходиме в Русе. Там има някакъв период също, който сме изживяли. Даже аз си спомням как Русе, облак хлор, който идва от Румъния. Всичките ти е имали, прибери се, нали тия обгазявания чудеси. Е, не ги казвай, защото аз ги казах за Враца и казаха, че не е така и ще ехам правда. Еми, добре, еби така. Саша каза, че не е така. Еми, не е така, ама сме си живели, че това си дава, това си някакви неща, които си бяха така. А учил ли си там? Не, аз не. Аз направо захапах тук в София. Къде си учил тук? Тук в Словес Пето. Къде се намира Словес Пето? Словес Пето си е в младост си, от край време си. Всички, значи ако... От скоро, да, отдавна. От край време, значи по нова телевизия, ако си гледал някъде от училище, примерно, да трябва да дават репортаж, задължително 125. Няма друго училище, различно. А що е така любимо? Няма, абонирали сме го. 125 винаги, или от двора, или някъде такова, винаги оттам. Това си е медийното училище. Медин, има ли много... други хора, които си излезли като теб, така после станали артисти и медийни личности? Теодора Духовникова е била до 7-ми клас, примерно, до не знам кой. Дария Симеонова е също от това училище. Браво. И още няколко човека са се пръкнали от там. А в моето училище... Мартин Ангарева също. Не я знае, ето това не го знае. Еми. А пък в моето училище учи Бойко Борисов. Какво ти кога? Еми, виж. Един срок и са го изгонили. За отсъствие. Не, малко. Казах ли го? Не. Шегувам си. Моето също е добро хубаво училище. Вече не, но некога беше много яко даскал. И моето беше супер и продължава си. Средно ли е или е основно? Средно, основно. Не, цяло си. До 12. Ти там си карал до 12. Еми, почнах първо, записах се в 145-то, което е примерно в съседния квартал, защото щях да уча Ето, да. Щях да уча. Е тук колко съм изкарал, е тук, значи. На кашет. Сварка, значи, това беше лошо. Страшно! Как ти иде? Играхме много сварка. Ужас, си досака като вида седмица и камиончи. И отче, е това много ясно. Няма значение какво е, да. Така е. И после волейбол, много волейбол, после тук в този двор. Ага, а да. Още тук си започнал? Ей, тук и свърших, то това беше началото и края това. Въпросът е, че стартирах, защото го бяха 145-то, щеше да е с, примерно, японски или нещо, е такова, щеше да се учи. Майки ми езици, супер амбициозно, веднага първи клас, аре там. Ти ми на корейстика. Да, отиви, нито такова, нито нищо не се случи от обещанията. И затова втори клас е тук и така до 12-ти. Всичко се. Имахте ли някакви такива... Всичко имахме. Не, как се казва? По-ти трябва. Салон. Това е големия, е там малкият, който не функционира според мен. Тия неща ги ползваха за столове преди. Преди години бяха столова. Малкият салон столова. Ето къде е столовата отдолу. Имахте ли в образованието, как се казваше, Мони, специалност някаква? Примерно география, езици и френски. Аз с френски съм, да. Първо ме приеха немска паралелка, обаче аз казвам, викам, как немски ще уча толкова. В смисъл, сега, като си пръстек... Ръбов език. Мале, да, абсурден. Френския ми се струва такъв. И на мен ми се струваше, ама викам по-добре френски, отколкото немски. При всички случаи. И майка ми обаче вика, ти си луд, аз мога да ти помагам по немски, не знам си по френски. Няма кой ти помага. А тя разбира немски? Еми, разбира, да. Аз викам, не, немски. Френски е ше. Френски по-добре. И как вървеше това? Вървеше ли този? Добре. Даже по едно време, даже по 12-ти клас някъде, даже си го говорех. Даже са, като се понапия само говоря, че само разбирам. Тогава ли го говориш? Да, си имахме един такъв случай на морето, един път един приятел. Той не знае немски, обаче има две много хубави германки там при нас в заведението. Бе, пиеме, ние пием, той ги гледа тия германки, няма да казвам кое.
гледа ги тия германки. Той ще се сети. Гледа ги тия, викам, тия са германки, викам, не може му белим по една приказка. Викам, айде, ние с тебе сме с английски. Викам, пробай ги дали знаят английски. Той отиде нещо, върна се, вика. Бъкил не знаят. Вика, да, шпрехи, вика, нищо не знаят. Само вика немски знаят, какво ще правим. Викам, ей, ние сме в дискотека, пълно с жени. Викам нещо друго. Да, бе, ма гледа ги тия германки. Прожаваме, ние пием по едно време. Той вика, абе, аз аз дойда. Бе, аз си седа, пия си 10 минути, няма никой 15 минути, няма никой 15 минути. Дискотека сам е много, брат. Много. Да циклиш, си сам. Всички те гледат ти сам. По едно време го гледам, нашия вече е там, а ние сме се така добре нализали. Той е там, аз го гледам нещо. Разпалено говори такова. Те гават го пил, викам, о-о-о, тук стана нещо. Напредва. Бе, надничам така. Той говори усилено, човек. Викам нещо тана. Отидех при него, човек говори немски. Проговори. Викам, ти не знаеш немски. Той казва, аре, бе, вика се та. Цела вечер говори на немски. Аз дума не знам. Неволята, виж. Той не знаеше никакъв немски. Научи за 15 минути немски, отиде и говори с тия германки цела нощ немски, брат, накрая прибра едната. Викам, брат, как той на следващата сутрин му викам, ти немски знаеш. Той дума не знам. Викам, как ги прибра, бе? Да, знам, вика, не, мине нещо, как там. Ауди, Бекенбауер, Шванштайгер, вика нещо, вика на немски. Така че и той като се напия, он е мой приятел, па знае немски. Частни уроци трябва да го да знаеш, трябва да... А ти френски, кажи. Френски, и да. После какво направи? Записва ли нещо? Не, после направо се фърлих в надфис и там забравих всичко тотално. Защото... А защо надфис? Можеше толкова много неща. Защото особено контузия, много лоша контузия на рамото направих. Едно на ниски, паднах много лошо и контузих рамото и после го извадих много лошо. На едно градско, примерно. И това беше то толкова. А къде си играл волейбол? Аз това не те питам. Само в училище. Само в училище имахме такъв училищен отбор, ама той беше... Ходихте ли по турнирите на училищата? Ходихме по турнирите на училищата, ходихме на такива градски състезания. От време на време ни уреждаха разни такива приятелски срещи с големи отбори, такива по-големи отбори. И така, беше... Ма ти се отказал ли? Или си... Еми, не, нямаше как да получи, нямаше как. В смисъл, дясната ти ръка, като не работи във волейбола... А, падането тогава е станало. Да, и си нещата съвсем се закриха. Няма и въобще... Не си искал да се пробваш преди това, примерно, в някой отбор да се запишеш? Еми, не... Нямаше, не знам, според мен този отбор някакси беше достатъчно ми беше. Аз си живях. Ми то си беше много силно отборче. Беше си нереализирано, но много силно отборче си беше и някакси успях да извлека всичко, което... И в крайна сметка как се появява надвис в живота ти? Преди това имал ли си някаква... Аз съм забелязал, че някои от актьорите, които са ми приятели, преди това са имали увлечения, брат, към тия неща. Примерно, играли са си, да кажем, в училище. Ходили са в такива театрални аматьорски школи. Да. Ходили са това. Некои даже много обича литература. Четат много литература. Какво си? Има някакво увлечение към тази работа. И после надвис, иди логично. Аз бях много срамжливо момченце с такова. И въобще, някакви, не знам, според мен, някакво... Имаше в училище, минаха една актьорска школа някаква, примерно в 10-ти клас или нещо такова. И те правиха някакви упражнения, такива някакви хора бяха от надвис, някакви студенти, които правиха някакви неща. Ама нищо по-сериозно, смисъл, никога не съм си казал тогава, сега ще стана някой ден актьор. Или пък въобще... да ти си казал, това много ми харесва, това като за мен. Ема няма, усещаш, че това не е лошо, има нещо в тази цялата работа, нали? Но след това нищо, смисъл, волейбол си беше достатъчно силно. И след това, като се скапаха нещата с волейбола, имаше едно време, в което, примерно, трябваше да се преориентирам за много кратко време. Ха. И аз даже помня, като и как на майка ми викаме, виж, кандидатствам в надвис, тя вика, оф, ще си покандидатстваш. Ще уча френски, оф. Да, всичко тя беше стигнала вече, малко така беше. Твоята неща, Димо. Да, общо взето така беше. И... И тя вика нещо друго, защото пък имахме там, трябваше в технически университет, имахме някакви връзки, можеше да се случи някакви неща. Поне, нали, нещо да има човека, някаква професия да има. Да, да излезеш с професия, поне беше нещо да мога да правиш ръцете си, нали, да, много беше важно. Аз викам, не, надпис, тя вика, айде, край.
Тъпотията. И понеже остава един месец до... до страшно, прести си, един месец остава до, до изпитите. До кандидат студентски. Да, и тя вика... Как се подготвиш, бе? И би тя това се чудеше и намери там някакви връзки от един на друг. Къде отиде да, да, да се подготвиш? Диана Борисова. Диана, попаднах по някое време, попаднах на Диана Борисова, която ме фана един месец. Намерихме всички материали и чудеси и почнахме да ги работим. С какво си кандидат се помниш? Ами с много неща кандидатствах. Първи, втори, трети кръг. Много кръгове имаше. По мое време имаше 4 кръга. 4 кръга? 4 кръга. Имаше един кръг, който се отпадна съвсем, да пишеш есе. Ага. И тогава Здравко Митков ни даде примерно едно есе, едно хайко ни даде. Сред зелените хълмове. Но то е 3 ряда, 4, 3 ряда с половинка. Малък храм. Да. Нещо такова. Пиши есе за тази цялата работа. Три, да. Ти на такова да не правиш сега? Да, каквото решиш. И, то няма, пиши каквото искаш, значи да, това си рад. Да. И беше много забавен такъв кръг. Ти писа? Е, как бе? Аз даже някой беше ги пипнал всичките тия неща, беше ги извадил всичките есета на всички хора, които са били в това време и ги, бе, и ги имаше. Викам, вие хора, това трябва да го, трябва да го съберете в едно малко книжле и да го издадете. Това ще е много смешно. Е, от надвиза ще го направя, това е готино истина. Еми да, ама не знам дали ще случи. Кандидат есета на... На всеки хора. Да. Много смешно. Много смешно. В кой клас попадна? На Весо Ранков. Весо Ранков. А ти целиш добре, бе? Ще ей, кажа случайно, значи другото бе. Друго, не, е друго. Да те ева. Да те ева, да. Да, и другото беше Здравко Митков. Те бяха... Здравко Митков беше ректора, пък Весо беше другия, който вземеше клас. И Весо вика, ще вземе едно високо обче да идва там да го забиваш в началото на сцената, да се редат другите надолу. И си бил за мерка. И така, ето го. Тара! Велик, значи това... това е човека, вие може би някой от вас, зрители, които не знаят. Това е човека, който чувате всеки ден в телевизора като озвучаване на нещо. Уили Танър е това. Да, Уили Танър също така. Уили Танър от Алф. От Два мъже и половина. От всички неща, които гледате, това е гласа. И неговия брат, абе изобщо. Краси Ранков, да. Страхотни са. Страхотни са. В момента водаха... Не, няма се отплесен. Няма говорим за това, но е страхотен. Аз го харесвам много. Ами... И какво влезна си там? Изкара си го. Как беше по пластика? Добре, между другото, хоях да... Аз бил една година. Аз бил една година и прекъснах. Как ти да е? По пластика имаше много интересно. Аз ходих на допълнителни уроки. И там ходих на допълнителни. Виж амбициозното. Ти сега на капките сега. Не спирам, казвам ти. Но ходих при Ясен Вълчанов. Ясен Вълчанов е един от приимите в балета. Не се казва приима със сигурност, но нещо такова. Топа. Да речем, че е топа в балета. И той беше много търпелив, преподаваше на нашия клас. Аз ходих да му досаждам допълнително. Нали си представяш, аз в клинче, нали, изпъна така. Много нелепо, нито лявата ръка с левия крак. Това е страшна работа, но той беше много търпелив и много така отворен човек. И ми позволяваше да хода и да посещам тия уроци, което не мога да кажа, че имаше някаква... някакъв резултат, но все пак беше добре, че вече мога си движа и нали, по-добре мога да използвам тялото. Да, аз първи час пластика, аз идвам футболист. Бивш футболист, 12 години футбол. Тия ми викат пластика, викам аз ли бе? Аз няма пластика, проблем. Аз викам всеки ден тренировка, една пластика ще му оплаш. Тия викат с завъртане под магарето и после отгоре. Минах под магарето, ударих си главата и припаднах. И толкова. И напуснах натиск. Викам аз тук повече не ма дойде. После ме заведоха на публична реч, даваха ни да четеме ние връбчетата. Нема прочитане ти. Нема прочитане, брат. Така, нема прочитане. И викам, окей, защо няма да дойда тук повече и така и не отидох. Значи първият изпит беше с ние връбчетата. Много беше много хубаво. Естествено, че винаги е първо ние връбчета. Майко, мила човек, и ти си ходил и ти на пластика. Аз като те видях горе с тих, още тихам този човек на пластика. Как е ходил там? Как бе, посещавахме редовно, даже... Даже ходихме, помагаме на други класове разни. Как вървеше това учение на тебе там? Забавно ли ти беше? Добре, защото ли беше? 7 часа, 8, брат. Много, много са, даже са повече часове понякога. Да. Да не говорим, че Весо по едно време се беше амбицирал много. Сутрин преди часовете имахме примерно час и малко степ. Ни препоръчва, той е добър много с степа и ни преподаваше такива някакви неща в степ. И също, те още в началото ни казаха, вие трябва да натрупате допълнителни часове, защото в края на обучението ще трябва да се събира един хорариум от часове, които трябва така. И вие трябва да сте взели и да имате това нещо, защото иначе е много зле.
И ние казахме, ми добре, и почнахме първо по-плахичко да ходим на някакви неща, обаче аз викам, са така и така си седиш тук и си губиш времето по цял ден, поне цял ден да ходиш да ходиш да вършиш някакви неща. И накрая бях събрал с отгоре много часове бях да трупам. Да, нямах, можех да раздам на някой. Ако някой е закъпал часове. Ама е хубаво да ходиш различни неща, да видиш, за да мога да разбереш какво мога да правиш и кое не мога да правиш и да полагаш повече усилия. Има ли някой, кой е бил в твой клас всъщност? От моят клас? Който бих познавал, който бих знаел в момента като актьор. Или нещо от тази личност? Теодор Папазов, може би. Добре. Мартина Ангарева, както също Мартина е от моят клас. Кой още? Забрал ли си ги, бе? Не съм, ама чуя се кой някой, който мога да го знае, защото те интересно са много... Интересно ми, дали станаха... Ами не всички станаха много, да ти кажа. Някой... Ето сега, примерно, Любомир Сапунджиев също почна като актьор, пък сега гледам, че повече режисира разни неща. Николай Младенов, примерно, той също е режисьор и актьор. И освен това е заместник директор, според мен, на Сатирата. Йордан Алексиев е заместник директор на Армията. Ти всичките хора са от малко аз. Аз си мислех, че ти си добре. Не, те израснаха просто на директори. Да, заместник директори. Как каза заместник директора на Сатирата? Единият Йордан Алексиев е на Армията, а пък Николай Младенов е на Сатирата. Беше. Така ли? Той не е ли един Стефан? Не. Сета, да ги знам. Да ги знам. Там бях виждал един деца представи за заместник директор, аз бях такъв. Ти малко ме съмняваш, си заместник директор. Най-вероятно ме излъгал. Да, най-вероятно ме излъгал. Защото като знаят, че аз не съм в тази среда. Що те лъжат така непрекъснато? И защото нали си правя подкаста в зала и те ми предлагат зали и някакъв ме фърли там на джанката. Аз така и не отидех там да го пратя в този театър, ама бях такъв, ти малко ме съмняваш, си директор. На водопад не става да си директор. Нищо не така, като те гледам. И добре се ми направил. Виж, очевидно някой искал да му подхлъзне. Не знам с това цел, но се тази и здраве. Ти след това какво правиш? Заминаваш за? Или оставаш? Да, не заминавам. Значи аз цял живот заминавам и се оставам. Значи, за съжаление, все нещо става. Ми се така става нещо, че се оставам. Оставаме! Да. Къде замине? Ами не съм никъде. Тук, да, отидох във Варна. Ето някъде си замина. Човек отидох на Варната, за да усъвърша с тази езика, човек, за да мога да не се бъркам там. Много добре го правиш, бе. Човек, аз съм си оттам, бе. Колко време искам? Маняк. 4 години по-мина направо, са пръснах и там. Как скачаш купър, как влизаш в Олесняко? Не, така е, да, там е много хубаш. Варна с много силни години. И освен това влязох в театъра, в който беше в много, много добър период. Какво значи това? Часа не. Бърна от това. Бърна от това. Еми не, имаше много списал и Явор Гърдев все още беше на щат. И имаше много режисьори, които идваха. Трупата беше в много добра форма. Да. И всички бяха още много задружни. Всичко беше супер. Ама, ти как си? Звучиш ми си изкарал много забавно. Почна с диалекта, фанал си златните години. Ти си изкарал много хубаво Варна. Много хубаво. Къде си живял там, между другото? Там сам... много, на много различни. Първо, трябваше да... Защото ние отивахме да играем с Русица Дичева от моя клас също. Само да ето, Русица Дичева. Русица Дичева, Роси. Защото тя е така, тя е метър и... 57 с дигнати ръце. В душата. Да, и винаги, откакто сме влезли в надфис, тя винаги е с мене. Между другото, много смешна история. Виждам едно много лудо момиче, защото тя, още като влизаше, беше много отнесена, много артистична. Ти се виждаш и викаш много артистично момиче. Да. Такава тъпишонка, много така. И луда по цялата си глава. Мисля, виждаш, че това е човек, който не е на себе си и просто така. Викам това лудото момиченце, милото горкичко, как, нали, въобще. Минат всички изпити, отварям вратата вече за първи път, че виждам класа си, отварям вратата и тя седи пред мен, ето веднага. Първият човек, който влизам и го виждам. Същия клас. Да. И разбирам, че ние 4 години сме това лудото момиченце и не само. Във всяко представление ни вкарваха нас двамата и във всички етюди, защото, нали... Вика Крачуни Малчо. Крачуни Малчо, много беше. Много забавна, така неугасваща смешка беше. И излязохме, отивахме да играем във Варненско лято, една някаква пиеса отивахме да играем. И така стана, че ни се обади директорката. Аз не знах, че и на нея се обадила.
и същия. Отивам да се запознавам с екипа. Първият човек, който виждам, е Роси, която седи пред мен. Те и на мен ми се обадиха. Така че ние заедно вървим през цялото време. Вървяхме. И така, и първо трябваше да живеем навсякъде. Първо живяхме в едни гримьорни. Как в гримьорни, бе? Така се живее. Значи всички актьори първо трябва да живеят малко в театъра в гримьорни. Най-различни. Чакай, това го чувам, бе. Ей, да. Така се прави. Я разкажи за тази казарма. Еми, идиш, отиваш и живееш в театъра и живееш в така гримьорна, която там има неразтегателни диванчета, в които ти битуваш, съществуваш и правиш каквото решиш. Но това беше на първи етап. После казаха, вече не може в гримьорните, трябва да си намерите място и не изгониха от театъра. Вие да сте взимвали много пари, като нови. Еми, не, нямаше много пари, така че те някакси, ние не можехме да си вземем, нали, цял апартамент или нещо такова. Стаички си вземаш си някаква стаичка. И примерно имахме. Аз си бях взел една стаичка. Мътя тази стаичка с някой или е как? В част от апарта аз живеех първо с най-различни смисъл. Аз съм много квартири съм сменил през това време. Но едни от най-интересните, нали, с една баба и с един дядо живеехме. Дядото беше на легло, бабата го гледаше. И аз живеех там в една тяхна стаичка и бабата беше, защото тя даваше под найем, има собствен електромер и така нататък. Тя казва, обаче ако ще се къпеш и ще ползваш духалки, тук е допълнително, защото примерно беше 150 лева. Ти вземаш 300 лева, да. Но 150 лева даваш за стая. Не. И тя каза, тук е допълнителни някакви неща, ако ще правиш, ще плащаш допълнително. Аз викам, не, няма, само стаята, въобще няма. И се къпех, примерно много дълго време, само в театъра и само в това, за да тук да мога да спастреш някакви неща. За да виж, това е интересно. Да. И това всичко, нали, ние страдахме така някакви 2-3 години до момента, в който аз не отил. Ей, това си е доста време. Сега, да. Сега звучи като е някакви 2-3 години. Това е много време. Да, особено всеки ден, като ти се случва. И добре, да, как? Другата част от живота? Аз отилах, избуших един път пред директорката и казах, че това няма да стане и ще тръгнеш да направят, защото ние не мога да... Това и така, защото ние има 30 дни после, които трябва нещо и да ядеш. Това исках да кажа. Всеки ден се оказа, че трябва да ядеш. Значи, лакоми, бе, лакомите. Как са го понаправили? Да, бе, мати. Страшна глупост е това си ядене. И казахме, че няма да мога така. И те... Пак ме, значи първо почнаха някакви неща да си правят, пак ме вкараха в една стаичка. Ама в театъра? В театъра, само че този път не в гримьорните. Освободиха ми се, че от някакви деловодство някой излезе. Бей от тук са кабинета, му разрушихме, леко и влезе. Някакси посъбраха се, посместиха се и живеех в една стая, в която първо те бяха, значи представи си, аз съм... 90 и нещо. 2 метра човек си. Да. Те ми бяха сложили едно кресло, такова, дето се разгъва, нали? Което аз като легна, мен краката са ми още половин метър надолу. Али, ти си спал с едно. Еми, горе-долу така, аз го пресекам. Аз викам, това е абсурд. И една вечер, защото те ме заключват там в театъра, ти си сам в театъра, и аз викам, да, така ли? А това е Червения театър, който е операта. По-познат във Варна като операта, но той си е театъра. Да. Всички го знаят като операти. И операта има собствена част. Аз викам, така, сега отиваме, няма да вземе тук. Един диван, ма такъв огромен диван. Сам го примъквам към стаята през нощта от оперната част. Значи, не а ти носиш по стълбите? По всичко носим. Значи мога да носим на бой, на обиди. На дивани мога да носим. На без пари мога да носим много, да. И както и да и сложихме го този диван, го сложих. И слава Богу, че вратата се отваряше навънка, защото отваря се навънка и ти влизаш в един диван, който обикаляш го от тази страна, стигаш до една мивка, защото, нали, в такова. Имаш една мивчица, правиш още една обиколка покрай стената, стигаш до едно от тия сглобяевите, бях си направил тия гардеробчета. Да. И това е всичко, което... И едно прозорче. И над тебе 48 кружки. Не се шегувам. 48, защото е висок таван, пуснати от тия кръглите кружки. Да. 48 броя навсякъде. Списал ти викаш, кой му е хрумнал на това? Нали? Не, защото с 2 ще да е чудесно. 48 човек, ти не мога да повярваш. Е, така, цък, цък. И аз ги използвах всичките за простори. Викам, поне ще съгнадежа. Нещо, така и така сте тук. Да. Нещо поне да свърши. Да. И така и там поживяхме още година и нещо. Ма чакай, бе, бате, ти си живял като на реката, бе. Извинявай, че на дивата реката. Ти си живял като на дивата. Ама гледай, това
опера, но се не знае. Спиш си е така, са в Антона на операта бях аз. Да, точно. Спиш си е така и само по някакво време. Някаква репетират, слизат. Али! Аз излизам отгоре през чигите, гледам ги дълго как репетират. Имаше, да, имаше много хубави неща. Освен това мога да репетираш, когато си хронен. Когато... Там си изкара колко време? Година и нещо изкарах там. А преди това си бил по една година и половина? Една година и, да, и нещо изкарахме така на, на криво ляво. А те, след това обаче... се е ставал актив. Ама и след това обаче и казаха те, викат, защото викат, да, вече ни трябва това нещо, ще ви вземем квартири. А, те са се организирали. А, ето го. Ето, ето, ето майката театър. Драматично. Значи, виж как е, ясно пише. Е, е там горе, значи не тук, е там, е там горе, е в ето такова. Мали и това наистина точно като фантом си бил, да му казвам се знае. Ти, значи много добро място. Освен, че познавам целият театър, го познавам из основи, да, от всякъде го познавам. И... Абе, и това са били хубавите години на този театър. Много хубави. Чакай да, да, да се върнем, че това бяха златните години. Много хубави бяха. И... Как се казва драматичният театър? Стоян Бъчваров. А, така, на кой? Актьор, бе, как? Ама кой сега познаваш такъв? Знаеш ли кой познавам? Ути, бе! Не, Ути? Не. Той е на, напротив, Ути, Ути ми разказа, тук ми беше на гости. Така ли? Да. Какво е Стоян той? Бъчваров. Е, как, дядо ми каза, че му е? Дядо. Че е дядо на Ути Бъчваров. Направо не е истина. Ще ти разкажа друга история, после ще ти разкажа, в която аз като завършвам, даже не завършвам училище, ми още съм някъде в училище, отивам да работя, защото завършвам курс за барман и сервитьорче. Едно странично дейност развивам. Ама ти според мен си имал нужда. Еми не знам, нещо... Викам, ще се сертифицирам поне да го мога. Да. Така, сертифицирам се, отивам да бачкам на едно място. И се оказва, че почвам да работя за, примерно, дъщерята или не знам кой, на Стоян Бъчваров, защото тя вика, ти знаеш как се казва? Ти вика си... А, значи трябва съм бил в надпис, трябва съм бил, защото тя вика, ти си актьор, нали? Я викам, да, актьор съм. Тя вика, знаеш как се казва театър във Варна? А, така. Още, Стоян Бъчваров. Да. И той ми е и фоси. И така. Така че аз още от тогава някак си са първите ви срещи с как се казва. Виж как, да, верно, как. Ама това е много преди, разбираш, това е много, много преди въобще да се случват нещата с този театър. А ти си бачкал тук в София като барман някъде. Да, така, е, то не, ти не мога като си студент, е, ясно, трябва да нещо трябва да си. Ама надвис не е така, защото в надвис е много ангажиращо. И много от... Времеемко. Точно така, времеемко е. И няма много време за такава работа. Няма, ама това ми значи трябва да още допълнително. Ти си амбициозен, бе, браво, бе. Еми, млад и амбициозен. Са вече не толкова. Са само амбициозен. Сега само амбициозен. Еми, да, защото повечето ми приятели, които са в надвис били, по това време не работеха нищо. Стоеха си долу на покойника, бате. Биричка цигарка, биричка цигарка. Аз как ги гледах. Виках, пичо, никаква надежда не виждам за вас в живота. Но... действайте, няма ядо. Вика... Ама може и така може. Ние сме, вика, в надвис и пуши и пие си там. Това викам, не знам дали си в надвис, знам, че си на покойник. Аз като мина сте се тука. И така и не станах актьори накрая. Де? Бех прав аз. Според мен въпрос е от кръга, защото те, такива актьори, те се събират на кръгове, те са като пластове такива, насъбират се, после правят, нали, нещо такова и така се случва. А ти ми звучиш като човек, дето не е бичил много на... А, бичил? Що? Това си бичиш, това има очарование. Не, то има разстояние между часовете и си има стои, бичиш си. Можеш там да избичиш някой част. Цялото студентство там. И зависи какво искаш да направиш сега. Значи... Е, затова ти казвам, че що да си намерил време и да бачкаш. Ими имаш хорариум, значи аз имам часове, които трябва да... Даже трябва да... После викам, ще ги шиткам в нещо ти. Та така. Значи сервитьор, къде си бил тук? Аз сервитьор, извинявай, барман си бил. Барман, че и сервитьор. Къде си бил? На различни места имаше едно в едно А, едно заведеница, където известно време. Едно А, Младост едно А, това е от среща срещу Младост. Аз съм бил също и автомивка, и защо много неща съм. Бачкал си в автомивка? Да. Я разказвай, разкажи ми ти нещо. Иди, дишо. Е, това ми е интересно. Знаете, да, значи, знаеме го. Веднага мога ти кажа. Значи, човек, който идва с много лъскава... Кажи ми как се бачка да на автомивка. Да, идва човек с много лъскава кола, от сега ти става ясно, че това ще е проблем. Нима? Да, това не е на бъкшиш, на проблеме. Искам така, че никога човек с така сготина кола, който идва и колата му струва примерно 11 100, да, никога няма ти остави 20 кг, ти остави. Освен ако не си откранеш някъде, някъде от зарата, някъде от някъде изпаднал, някъде е така под се. Ай, мама ти, дай, сай, сай, да го натовариш. Ема не, защото той с... Аз винаги си мисля, че те остават по много езикам, те хи мускат колите повече. Не е само проблем. Тук и тук, що не си го оснал това, бе? Гледай, какво е това, бе? Бати. Дребнави. Много гадни.
Хората с по-нормалния клас са по-човечните хора. Само лятото ли си бачкал там? И то беше, аз не изкарах много, така ли, че някакви 3 месеца, нещо, такива къщички, някакви, защото ти се... На тия хора за зимата, бате, за автомивката. Зимата е... Лятото иди до идея. Да, мисля, че лято, аз лято закачих. Не... Това пак ли нека да си измолил се бил? Маус, маус, да, да. Е, то маус ти е... Да, всичко, да ти е по-близко, нека да ходиш на работа, нека да намайната си за такова. А там... гаджетата си ги фащаш някъде в другия край на София, а че работата да е по-близо до мен. А защо почна на автомивката? Що не си започнал сладоледи? Ето, понеже казах. Аз продавах сладолед на Софийския университет. Защото не бях толкова креативен. Имах проблем с въображението. Лех си, той се тръщи много неангажиращо. Нищо не между другото, обясняваш ни такова, просто ти си... Жули си, дай това. Освен това, няма, аз също си чиста колата, до днес си чиста колата, така че нямам проблем. Има някаква терапия в това, между другото. Да. Аз също, като си чиста колата, има някаква терапия. Освен това, от свинщина да направиш нещо подредено е винаги готино, да, винаги ти е хубаво. Ето как може да е. Ето как може. И това е точно 15 минути, нали? Докато не се качиш, но това са други неща. Докато си не върнеш нещата, не си остава отвън, като да изчистиш. Да, и това, ай, това тук беше, и това е би помагат. Само го по-подрежеш. Да, сервитьор, така, барман, автомивка. Ама имаше много срамни неща, ама... Ма работил ли си ги? Еми има, да, бе, шо, бе, много неща са минали. Ами защото хората се правят, брат, че не им се е случвало. Правят, нали, такива, не, брат, ние сме завършили надвис и сме станали актьори и сега видиш и копале, капките, маскирания, водим игри на волята, филми играем, бате, 7 часа разлика, Дани, Бок, е, като и край, оня живот не го е имал преди това. А също с оня живот съм сигурен, че огромна част от това е изградило за тия битки сега, защото ако тогава не беше минал през мивката, през барманството, през всичките тия неща, щеше ли я киснеш 2 години от театъра като фантома горе до такова? Да, ти си сигурно... усетил малко от битката, да, преди, бе, това, бе, да, бе. Не знам, според мен, още като излезеш от надвис, още си много зареден с, с такъв... Има един такъв много артистичен, викаш, ей, сега ще променяме, ще правим готините неща. Ще това се... Тая една вълдушевеност има, която си много си... И след това отиваш в театъра, виждаш, че никой никога не прави никакъв тренинг. Никой... В смисъл, примерно, ако един музикант не се упражнява всеки ден, не си упражнява, нали, техниката и всичките неща, след известно време то музикант няма да е на същото ниво, което... В момента, в който се свърши надвис, никой актьор, аре нека никой, но да речем 98% от хората, никога повече не полагат никакво усилие. Развитието, аз си го мога. Аз вече тук нататък аз си го мога и си го знам и това е. И това е основен проблем като цяло. А ти смяташ, че те трябва да продължат да се развиват? Всеки един човек като... смятам, че трябва да продължи да се развива без значение докъде е стигнал, защото... И областта, без значение от областта, без... да. Да, защото има толкова много други области, има толкова много други неща и толкова малко добре, време Вадимо, да се направи. Добре, Вадимо, що лягат така? Що лягат? Аз на това нещо му викам лягане. Направя си какво трябва. Еми това е собствено, защото е удобно. Защото е удобно. Да. Защото е удобно, защото имаш си вече собствен сос, пуснал си си го, кисни топиш си, в него, си да? Готино ти и всичко е наред. Ама той ще свърши, както кажеш ти, защото и хората, другите пък се развиват и ти изоставаш. И да, ма винаги смисъл се ще има как да изкласиш и да се такова. Смисъл, има едно само това ги успокоява. Че, да, и в крайна сметка, ако нещо по-ново се закъса, ще отидем на щат някъде, ще кесим там и такова и, ще, и това ще е последна спирка. Нали, някакво... Ема това не е твой подход, не е твой стил. Еми, аз бях на... Сега има дълеж от друго. Аз съм бил доста дълго време на щат и, нали, тази сигурна заплата е от една страна много хубаво, обаче от друга страна, ако отидеш на... Примерно ти вземаш 500 лева, да речем. И отиваш да снимаш някаква реклама, която ще вземеш 1500. Mm-hmm. Няма да отидеш да снимаш. Ма що няма, няма как? Да отидеш? Няма да отидеш да снимаш. Ма, що, аз тук не може. Културата? Не, какво? Ми не мога, директор няма да ти позволи, режисьор няма да ти позволи, няма да можеш тук. Ама извиняйте, аз ще отсъствам само от една репетиция. Не може! Ей да. И това става просто за реклама, значи това е един ден. Не дай си Боже, да. Ама извиняйте, аз снимам филм тук и няма да ми има 30 дни или точно така. Ами ето тук, подпиши, че напускаш и това е. Мисля, има неща, които не мога да комбинираш всичко. Да, верно е. Ма те са прави, защото все пак ти трябва да си там за работа. И не знам, има, винаги има. Не може би по-скоро те са прави, но парите не отговарят на условието. Това е ясно, че не отговарят, в никакъв случай не отговарят на условията. Освен това, винаги има как да се направи, ако някой иска да ти помогне и винаги има или как да не се да направи. Да. Ако не иска да ти помогне, винаги има как да измисли как да не стане.
Така, и на теб че... зад екип на автомат. Ими не само в това. Ти изпускаш едно, две, три, пет неща и в един момент си кажеш, добре, де, ма... До кога ще изпускам? За какво? В един момент да, то си, то, времето си минава, ние седим да. Тук, нали... И, така че това е такъв, всеки трябва да си, да си прецени какво точно иска да, да се случва и какво иска да прави. И дали, защото след като напуснеш едно такова сигурно място, има със сигурност време, в което едни кофите чакат, които трябва да се изядат, но да. Това си е част от играта. Не си спомням кой беше гостът ми, дето дойде и викаш какво? Нали, кофите с лайна, то е ясно. Ето. Ясно, викам, добре, копа, има ли как... да не... Ти кофи да са по-малко или да не... Абе, да ги избегнеш, бе. И той вика, не, там трябва да се научиш да ги ядеш с усмивка. Важно е, да. Да, лайна ще има винаги за ядане, само трябва да ще ги ядеш винаги, просто научи да ги ядеш с усмивка. Хубаво е това, да. Е, добре, ти чак не сега. Стават по-вкусни, да знаеш. No. Като ги ядеш с усмивка. Ето сега ти от позицията си на актьор, който минал през цялото това нещо, минал през щата, минал през обучението, в театрите, биченето горе по стаите и по тия неща. Какво ще кажеш са на нов актьор, де ще излезне, ще завърши тая година, май месец. И какво ще му кажеш, пич? Мини са през това цялото нещо, защото ще те изгради като някакъв, или виж какво? Дай цъкай рекламките, прави нещо, ходи на други работи. Ще препоръчиш ли щат? Това те питам. Зависи какво искаш да правиш. А, аз за това ти казвам, защото има... те ни гледат само млади актьори, брат. Има... Да, но да ни гледат млади актьори. Учете, ако са ни гледат млади актьори, да, учете да. Език. Колкото можете повече езици и учете. Между другото, в надвис 4 години, аз лично съм ходил да се карам с това, как е възможно да няма един час по чужд език? Не, един език. Час, разбираш ли? Върно не. Писал дори да, ето аз излизам, с, излизам след, френски, след френска паралелка, нито френски, нито английски, нито нищо. Тия хора как ще, как ще те първа, как ще искат да се... Това вече е доста по-отворен. Можеш да идеш на друго място. Ми, наистина, да, разбира се. Може би оттам е останало, че някога не ти е трябвало този език. Не ти знам. Си учил да кажем руски в, в училище и така или иначе театрите някога ходеха в Русия на... Гастроли? Да, на гастроли. А у нас е гастроли. Да. Така че, може би те са разчитали на това, че те знаят руски, ама ти си прав сега, защо да не учат сега език? Не, е нормално, освен това, както казах, ти прекараш една камара, да, една камара, и то не е задължително да е задължителен, може да е избирателен, няма, никакъв няма. Викам, добре, да, не моля да се направи. Защото няма много частни школи. Запиши се на английски някъде. Бате, сигурно, да, ти си там, си в центъра, са ходи там, запиши се, какво се стискаш. Не, не, прав си, тук си прав. Според мен също е хубаво да има един език. Та така, значи, ако ни гледат млади актьори, учете езици. Учете няколко езика и... Тебе притрябва ли ти в един момент? Примерно да кажеш, ех, как са не го знам, това пък и става. Да, примерно няколко пъти ми е трябвало да знам по-добре езика и защото... Едно е да си музикант, нали, да познаваш езика, просто за да се разбереш с хората, за да седнеш на сцената. И друго е, когато да. Трябва да играеш на този език. И трябва да, там трябва да си много чист. В музиката, верно, музиката говори в един момент. Музиката си е говори, да. Твоето изразно средство, а когато трябва да познаваш един език, трябва да вложиш много време и това обикновено... Не, много ли. Кажи случай, в който ти е трябвало. Трябваше да уча немски, трябваше да имах. Ето го немски, а да, монолог на немски трябваше да правя. И сега ти говориш, нали, някакви неща, но те не означават нищо за теб, в смисъл. Ти, точно така. Точно така. И ти трябва сега да прехвърлиш, нали, да разбереш първо какво говориш, да се опиташ да се нагласиш. За да пресъздадеш патоса на самия монолог. Не би въобще да... Драматургията. Аз патос за монолог много не харесвам, да ти кажа. Значи, според мен... Това, където те, нали... трябва да знаеш от език. Съгласен съм, трябва да мога да го пресъздадеш. Това е много сложна история и е хубаво, когато едно време актьорите са знали няколко езика, били са преводачи, в смисъл актьорите едно време са били авторитети, били са някакви хора, които се занимават много с главата си, четат различни неща от различни езици, превеждат и поставят тук. Сега в момента, освен Валю Ганев, който се занимава с това нещо, аз почти не се сещам, нали? И може би да има още 5-6 човека, които да могат да го правят това нещо. Не вярвам други човечета да се занимават много. Езици, значи трябва да си езиците. Езици задължително, защото много се отвори света и освен това кастинги дебнат от всякъде, сега не се знае как да. Хоп-хоп, айде само се окажеш някъде там. Да, момента. Ето виж и Бакалова, наистина. Абсолютно. Чака, кастинги вече има, света е отворен, не като едно време да не може. Сега
Киноцентър Его Бояната е тук. Има опции за навънка. Вече се познават и всички, има и социални мрежи. Може да се отиде в друга държава да се играе. Всичко може да е. Театрите пътуват много. Ма има много. Сега като го кажеш, ти си не звучи налепо, брат, да не учат езици там. Така е. Обаче все още нищо. Няма още. Аз съм завършил почти 15-20 години, не знам вече колко станаха, ама промяна няма още. Няма, да. Не. 17 години. 26-та съм завършил. 26-та? 26-та. 4 години при мене. 20-та. Кажи ми за тази пуста Варна, бе. А! Ти сега там, като беше... Щях да питам да си ходил по дискотеките, ама като чух колко пари сте взимвали, едва. Е, бе, как бе, някой път как се стигали сме и ние, до някой път. На каква музика ходи? А, черни партии те имаше там. Аре, бе, е, бе, как бе, черни партии. Бандана, аз се чудих от какво, ама тя ма е на Тупак. Не, на Тупак. Уви. Не, ама партиите... Това ти е запазена марка, бе. Е, би... Много е яко. В смисъл, това си ти, Дима Алексиев. Съгласен? Хубаво, да, хубаво. Ако хората се препокрият, това е хубаво. Търсихме го дълго време, значи по едно време съм мотах се ни шалове, ама тук неудобно. Викам, банданата си остава, да, така не, че си остава. Не, това е... Джей Лено ли беше с тирантите, не си спомням, нещо излъх. Но това е техния, неговия... Да, след си Лари Кинг беше. Лари Кинг, точно така. Да. Лари Кинг, неговите тиранти, после Робин Кавалиер с тирантите. Нали? Ти с банданата, еди кой си шапката наобратно, примерно, абсурд беха с идиотките. Васко Кеца с... Васко Кеца с кеца. С кръпката си. Да, и, да, така че това е хубаво, че го имаш. Наистина е... Отличително. Отпечатък е, да. Та е. Кога се появи тази бандана, брат? Ами, във времето. Търсихме, дълго време се търсихме с банданата, ама в момента, в който се... Аз дълго време... Мислил ли си го като отличителност? Не, просто си ми харесва, харесва си, много си ми харесва. Даже имахме много поддръзки по едно време, ама така това да речем, да не го издавам. Според мен е много добре ти е паснала по ковида. Не, много преди. Тогава ти беше дошла... удобно. Оп, тогава да. Беше бонуси. Беше, да. То, тя, може би тогава стана много известно Димо с банданата. Не, според мен още преди това. Ето, още преди ковида бяхме, да, там игрите. Ама, иначе Варна, Сауса много ходихме също. Сауст. Много да. Сауса. Много Сауса се беше. Ето, виж, после викане танцувам. Ето, вих на Сауса ходи. Е, това, че ходиш на Сауса, не значи, че танцуваш. А, прати по мене да видиш дали не знаеш. Е, ще виж, значи... Дърво. Много хубава музика, аз харесвам Сауста, е много... И какво викаш, черна музика сте слушали? Черна музика, много. Слушаше се. И така за Варната... После какво правиш? Идваш в София ли? После Сашо Морфов. Сашо Морфов ме и, покани да... Според мен това ми звучи, на мен лично, ми звучи малко тегав период това, брат. Еби, тегав. Горе там тегав. Фантома на операта, живеем с баба и дедо, внимавай с електромера, нема кинти, после обаче дават квартирки. Еби, после тръгват ушки ми нещата, трябва да се оправят. Ушки ми отиваме в Народния театър, влизаме в група вече, нали... А обаче нещата не са такива, каквито си ги представяш, поне не винаги. Чакай, ти си, значи ти си имал очаквания. Имал си, да, еми, не, ти си имаш някакви очаквания. А пък и Народния театър. Народния театър. Въобще, и текани, нали, все пак Сашо Морфов текани, пък да. После изведнъж кажеш, с Теди Москов почваш да работиш, викаш си, нещата почват да се нарежат. Теди велик. Теди е велик, докато на маса. След това като трябва вече да... Ами не, след това като вече от време на време дава на късо, почва да дава на късо. И аз съм изтърпял такива със спиране на генерална репетиция, с нещастник, не мога... Не, това са такива хора, не мога да се репетира, нали, с всичките тия, дето пред хора, защото на генерална репетиция, като там ход журналисти и колеги, то си има си публика и, нали, едно такова спиране, такова, не, това, не, спирате. И понеже аз пък тогава точно ми се... Дръсни пълни клечица, сигурно. Не знам. Да, и понеже тогава пък ми се раждаше точно хлопе. Аз много държах да не остана без работа. И правилно. И не е много правилно, да ти кажа. Значи човек трябва да си... Не, ми не знам. Сега това е вече... Ма сега от дистанцията на времето. Да, според мен човек трябва да си... Като кажеш, нали, за изборите, които си вземаш. Според мен, ако си решил да вземаш някакви избори и наистина да се придържаш към тях, човек не би го издържал това. Толкова ли ти бил... Стига, бе. Еми не, това е унижение. Това са такива долни унижения, които по принцип много...
има един тип режисьори, които много обичат да унижават и да мачкат актьорите. И те си клика такава, които са... Да. Те си, всички знаят за... Ама да не би да има някаква друга цел, допълнителна цел. Освен това, че не си се справил днес, не ме кефи тази това ти движение. Ти дори не си се справил, ти пак не си развиш, в смисъл там няма, там е лус-лус се чуеш. Смисъл, и дори да правиш всичко, което сте се разбрали, всичко да е един пол си, това не означава, че пак няма да бъдеш спрян и насран. Да, това исках да кажа. Това може би е част от желание от дресировката, от welcome drink. Да, нещо, част от нещо друго, не е към тебе проблем. Еми не, според мен. Само ли казвам, че ти, примерно, не си виждаш грешките? Да. Е така казвам. Човек, да. Димо, па не си вижда грешките. Винаги, значи, Клейса, когато тръгнеш да играеш нещо, ако се гледаш как играеш, значи не играеш. Разбираш? Значи, ако тръгнеш да играеш нещо, тръгнеш да играеш монолог или тръгнеш да еди какво си, добре, не трябва да се гледаш как го правиш. Затова не трябва да репетираш пред огледало, примерно. А, ето това исках да разбера. Да, не трябва да се гледаш, защото човек сега, ето сега ти говоря на тебе, аз само се видя, нали, как изглеждам, да, как еди какво си, как се държа, как махам тук стара ката. А трябва да се усещаш ли? Правда? Не, просто трябва да се пускаш да си свободен, да не го мислиш това. Разбираш, там не трябва си в тази позиция, където се гледаш какво, как mm-hmm. изглеждам, сега тук готвим ли съм се подпрял, сега пич ли съм. Тя тази работа, където е, това трябва да се разкаже. Ако го правиш, значи не играеш. Това е някакъв мозъчен буклук, дето... Не, ми това е странично, това е такава някакво, което трябва всички да си го да внимават за това. Затова е хубаво човек да се гледа от време на време в ежедневието си, за да има представа за себе си. Извън сцената? Да, да като просто... цяло живо, в живия живот, както го казваш. Геро, вика си, направиш картотека. Правиш си картотека за себе си, не е тук, са, еди, какво си е. Що си, да мога да си готов като... И аз би го казал емоционален опит. Ти си имаш някакви емоционални... Такива неща кои... преподават ли се в натиск? Не. Това си го научил в последствие, като опита от сцената. Това са неща, които... Не, това го има. Значи това го има като... Ти можеш да го прочетеш като литература. Го има и нали, големите Станиславски и така... Със сигурност някой говори за това. Там те говорят за тия неща, кои как горе-долу и са преживяването на някакви неща. Ама, нали, ако трябва да изиграеш убийство, не е готино да ходиш да убиеш някой, нали, за да видиш как точно ще се почувстваш, след като си го ръчнал, нали, и да му изтекла кръвта. Нали. Има един момент, в който трябва да се поспре, нали. Да. Затова ти казвам, че с гледането трябва просто да си се пускаш и да си играеш. И затова като се пускаш да играеш, ти не знаеш какво си правил, не знаеш точно как си изглежда и какво такова. Така че ти няма как да знаеш. Не го знаеш дословно, да, така. Да, твоята си грешка не може да си я видиш със сигурност, ако не е заснето и не се гледаш след това. Гледаш ли си по принцип след нещата? Много рядко. Не, някои неща си ги гледам, някой, защото ти няма как да не се... И така се научаваш. Фактически. Малко анализ на себе си. Да, защото ти си мислиш, аз тук това си го мислих, ама то въобще не излиза това, което ти си мислил. И въобще има... Трябва се... Това е като разпяването, нали? Трябва се... По пианото трябва да видиш къде си точно, да се центрираш. Това е много хубав съвет, между от кое да е. Това е много хубав съвет. Още един, не само за... Още един, значи езиците и пишете. Това още пишете, значи... Ни накрая ще изпитаме. Не, не, накрая ще ги изпитаме, сега ще ви искам да помня. Ще видим кой какво запомня. Какво запомня, най-важните. Значи, колко време изкарваш народния? Еми, 2 години и половина, май не знам, ще излъжа. Бе, ти си постоял, бе. Повисях, да. Бе, как бе? Трудовата книжка още да седи там, прашаса вкъщи, милата. Некои път, че ти трябва там за пенсиониране, ще вадиш точки, трябва да вадиш точки. Верно е. А ти всъщност къде играеш Калигула? Не в народния. Във Варна. Да, ти играеш във Варна. Във Варна. Добре бе, как се навина това? А, само за хората, които не знаят. Калигула се играе... Да. Не, това е Деян Долков. Това е Деян, бе. Ето това сега е в народния. Да. Да. Само момента, отидете, гледайте го. Това ще бувам, викам оригиналния Калигула, че е при нас. Защото той играе Калигула. Ти го играеш, Димо Калигула. Между другото, сега като те виждам и на живо, наистина имаш такова лице на човек, който би изиграл нещо римско, брат. Не знам дали е заради носа, извинявай. Носа, да, най-вероятно носа. От носа се подвеждаш. Но, да, но си перфектен за нещо римско, брат. Еби... И това е в... Как се нави, това се играе гол. Това се играе по чурка, бат. Еби, имаше момент, да, в който... Виж, по-младеш, че тук гледа. Да. Не се ли замисли, кажеш, копле, трябва да си извадим чурата, бате, да ми изкочи тук на пълна зала и аз излезем по пишка. Еми, малко е... Къде гледат хората по време на това нещо? В газе и в пишката те гледат през цялото време. Сериозно ти кам. Знам, е това ти кам. Аз съм бил на маса, където... Едни... Ма така дълга маса. Сборянска. Сборянска маса, да. И в ония край се чува. Леле, отидете да видите там в операта един играе по гол, чисто гол играе, ходете го видите. Пишка. Ето това е, брат, кам ти. Е така. И три погледа такива към мен. Аз викам, не,
Круто, като Тошевият. Не, защото те не могат да познат също така, като ти, ако се пускаш... Те като гледат само в една работа, какво те познат? Те още не могат кое лице. Да, това ти казвам. Аз съм, бе! Ето, бе! Сети ли се? Да, наистина. Не се ли дръпна от това, такова да кажеш? И странно е малко, значи аз съм имал случаи, в които... Как репетираш? Гол ли репетирате? Еми, репетираш, като дое време репетираш гол, сега как да... няма... Не мислиш в този момент, гледай са. Това е притеснение, бе. И да, ама ако си Калигула, какво го боли курчеше? Ефто, толкова ли дълбоко влизаш в ролята? Еми, не, ама ако си помислиш Калигула, какво го интересува наистина, че ще се съблече по пишка и че някой ще... Еми, давай, ама ти... Ти си Димо Алексиев, който играе във Варна и спи като фантома горе. Калигула притежава Рим. Може си позволя. Еми ето аз притежавам. Ето ти сам си отговаряш, аз притежавам Рим. Аз съм. Не знам, аз като го видях, бях такъв копале. Това е много. В смисъл, не много, нали, че го има като образ. Него играят много. Просто е много. Представях си аз да трябва да го изиграя. Това е твърде много. И особено е... Има такава една малумна история. Да не говорим, че Роси Дичи в това представление играе. Както на Дурови чурата някой път копа. Не можеш. Нема шанс. Служа, тя влиза навътре още повече развиш. Тя се прибира. Тя така, аз не искам да участвам. Само той учи за внатви. Аз още не съм, тя виж лошо. То е така. Да. Ако на мъж се спира в този момент, че ти мине. Просто... Да, братле. Да, не е готин. Да не говоря, че преди представление съм имал русица, защото тя играе труп там. И хората седяха и така, гледах дали ще диша, дали такова, защото те викат. Проверят. Да. Те викат, вие вземате сигурно от моргата някакъв труп, нали? Хората такъв филми да, си вкарват. Не, тя беше много добра. Много добра. Как много. Така диша? Не диша направо. Тя си правеше специално, имаше упражнение. Русия е малкото момиче. Малкото момиченце, брутална. Тя играе перфектен труп. Да. Тя играе брутално. Труп играеше наистина феноменално. 4 години надпис да играеш труп. Да. Мамо, това си много добър, защото ми качистата взели от това. Да, много. И добре, представя си как идват хората 4 месеца след като са го гледали първи път и трупа е същия и се не е разложил. Не, да. Е, това е от мумифициран. Не, те от камерата, ние го прибираме в камерата, след това го бъде. Браво на Роси, че го играе. Това много трудно се играе това нещо. Един път ме убиха в един филм, трябваше да не дишам. Никакъв шанс. Валеше снег. И аз трябваше да не дишам. Ти ми викат, тото не диша. Ма снимат право в лицето как не дишам, защото съм застрелили. Вергов ма застрелял. Така не дишах, че като падаха снежинките, вика така. Викам, бе, не дишам. Какво не дишам? Аз издухах в снега. Да, това с недишането е много гърно. И какво става там? Ти трябва да разправиш. И тя играе труп, а тя ти играе труп. Значи представи сега Роси седи е така преди представление. Прави такива дихателни упражнения, някакви брутални такива. Аз съм станал до нея чисто гол и си дърпам пишката, за да ми стане малко по-дълга, за да мога... Това е нелепо, сега, нали виж кой как се приготвя за представление. Всеки чакай, дай малко, излез да играе. Всеки път играе, важно, аре бе, ще играе, аре бе, помня те, бе. Айде бе. Цел живот се молиш, брат, че не бе. Да, нищо не играе. Нищо. Еми, това е. За ложби, какво се прави? Представя си, гледат гой, какво няма за ложби за Калигула. Няма да ложби, какви за това, ти малкият талант за тел Калигула. Ти не говори. То даже не има никакъв талант, значи това не е. Не, наистина, и тогава си го помислих, къде гледаш през цялото това време? Представям си, аз трябва да ида да гледам, аз съм мъж, трябва да ида да гледам, бате, трябва да гледам като мъж, трябва да гледам в лицето. Няма шанс, бате, ще гледам чурата през цялото време. Еми, бате, и не, всичките мъже са така, ние ще казваме, не, обаче ще гледаме си през цялото време, ще викам, бе, моя май. Не мога преценя да я. Жена ще я пика, му ти пък ще гледаш са. Така. За сверка. Връщаме се. Жена, си ходим. Тръгваме. Тя не го играе добре. Да. И смятай, Русия, Франция, Белгия, обиколи. И той е видел свят. И него са го видели. Това вика си газа на географията. Не. Така. Не знам, брат. Първо, браво, че си се навил. Второ, ти си шантов. Та роля е странна. Кажи ми, как попадна в телевизията, в сериалите вече? Тук става просто 7 часа разлика, където аз мислех, че наистина имаш близнак мафак. Ама за което аз дълго време използвах много дълго време. В смисъл, искаш да кажеш, че някой друг освен мен е повярвал. Много хора мислиха, че сме близнаци. Аз викам, мани го, това е по-комерциалния. Той, кой се снима, аз... В 7 часа разлика Димо играеше близнак. И да, така ли е правил? Играеше близнаци. Близнаци, да. Да, играеше близнаци. Ма един беше малко по-нежен. Е, беше супер, да. Да, един беше по-фин. А другия беше по-нервен.
Това ли е сериал, в който си участва първи? Първият сериал, да. На Маги, между Маги Хълваджан, така се с Маги. Мен пък там ме убива, Тигран Торосян ме убива там първия път, като първия близнак. Ето? И след това и като втория пак ме убива, пак той ме убива. Така че аз съм играл дълго време. Първите ми... Даже аз имам повече роли като труп, отколкото като повече умрели роли. Защото като идваш, примерно, като снимаме нещо, ако те вземат, нали, да снимаш горе в Бояна, ти обикновено казваш там, hello, това е, да, stop или don't move и след това умираш. Още, да, това са, там е така. Така сме, да. Така че ние имаме много богато. Между другото, ти много често играеш лошия брат. Ти, да. аз гледам кетч. И от малък си останах и си гледам кетч днес. По едно време, айде ти тогава си го фанал това време, ти си ледения на актьорите. Ледения, да, ледения играеше лоши, но всички го обичахме, брат. Нали, скалата беше добрия, ледения играеше лоши, всички бяха леди по леди. Грубаря, всички... Грубаря беше неутрален, бате. Той не беше... Да, ти си дълъг като грубаря, верно, между другото. Мога минеш за грубаря. Грубаря. И ти си като ледения, брат. Лошия, дето го харесваме, разбираш. Стив Ост. Да, виж тук, видях си кое. Видях. Кечеджийския кола. Ама вземи да видиш. Само изглежда, той е real shit, брат. Мале, е много тежи, бе. Ами, защото е истински като на... Блинк, блинк. На Калигула, това. Сигурен. Да. Метни го там, как ще е. Тук е страси. Гости. Айде. Ледения. Взея фръга титлата веднага, ледения. Веднага почва. Да, аз лично те оприличавам като образ на ледения. Защото си играл много пъти лошия. Нарочно ли става това? За това ли отиваш? Не, според мен просто, защото добрия не ти го... Добрия е обикновено на продуцентите, някакво момче, което са го взели там на работата, а и трябва някой, който все пак да свърши работа някъде като лош, и затова е. Не може да се доберем. По-трудно не ви стигат връзките просто за да играм и добрия. Ама така. Ама си играл и добрия. Но... някога съм играл, да. Кое ти е по-удобно, братле? Нямам, ние сега съм още лаком такъв, нямам нещо, което ми е... Даже ако ти е нещо, ти е по-неудобно, е по-добре, да... защото ще трябва да намериш начин. Ако нещо ти... лък, вероятно, там ще трябва да получи. Ми нещо ще трябва да го измислиш как да стане, защото ако ти е удобно само и вземаш само неща, които са ти удобни, пак всичко ти е комфортно. И да. Като Вин Дизел. Не, като Джейсън Стейтън. За мен той играе една роля в всички филми. Еми, те има много, които са си такива, те са си фанали нещо. Това ме дразни. Една и съща роля в всички филми. Ако оня ден с жена ми говорим, да, че попаднахме, сменям каналите, падам на Джейсън Стейтън. След малко те сменям пак друг канал, дадат пак Джейсън Стейтън. Я викам същия филм. Жена ми вика, това са два различни филма. Викам, не, напротив. Аз не можах да разбера, че са два различни филма. Той е облечен по един същи начин с черното и по един същи начин копали и играе навсекъде. В едното спасяваше дете, в другото убиваше дете. Викаме, браво. Еми то, завършил целия кръг. Да. Викам, двата края, това бате по един същия начин изглежда, по един същия начин играе Джейсън Стейтън. А ти виж какво кажеш? Яко е да е нещо извън комфорта, бате. И хубаво е, това ще стимулира някакси да си викаш, не мога, или дет си вика, дори да не го направиш хубаво, може да си издъниш хубаво. Което също си е, значи ако не може си добър пример, не е лошо, си лош пример. Не е лошо, казвам ти, значи ти така ли, че ще си някакъв пример, там ще гледат някакви хора, ще вика, дай сега да видим сега. Така че, освен това, в България всичко е за 3 дни, така рече. В смисъл, след 3 дни никой няма да го помни и всичко ще... Кое е кефи повече? Театър? Кино? После ще стигна на телевизия. Театър? Кино? Всичко е кефи. Ти викаш още лаком съм. Да, кефи, да, нямам, въобще нямам нещо, което да ми е... Много са различни. Приоритетно. Има хора, които има приоритетно нещо от двете. Аз много обичам театър. Много обичам театър. Аз съм и много... Самата сграда или? И не само като самата сграда, като нещо наслучва, не разбираш, защото това се случва само тази вечер и само по този начин. Да, нищо, че едно и също всеки път е различно. Не можеш, ти не можеш. Не, има актьори, които си играят едно и също всяка вечер, нали? Всички ги знаем, кои за вас специално. Но има и други, които винаги, дори да играеш едно и също, винаги се променя. Деца вика, в единия ден може си влюбен, в другия може да, не знам, някой от вас ще да умре, разбираш. И това ще накара да така или иначе ще ти промени позицията, от която тръгваш към тази роля и ще направиш по друг начин. Няма да да направиш по един и същия, със сигурност. И няма нужда. Затова е якото на театъра, че това е нещо, което само сега. И след това всичко е прах.
Да, всичко е прах. Кой български актьор ти харесва, освен тебе? Защото питах... Аз не си харесвам, ама той стана ли актьор това? Чуваш ли го това за себе си? Кое? Той стана ли актьор това? Не, между другото си, дори хората, които ме мразат, казват, че съм добър актьор, което е някакъв вид комплимент, да, което ще е вид неоспоримо, така е, да. Ама, те не разбират много тете за това за така. Е, не, стига се. Ами, харесвам, имам... Чай, попотих се от тия работи. Не, то се. Харесвам... Вот бърг българските, още търсим, още някой. Ако е толкова трудно, не дей. Не, гледа ли сърцето на машината? Не. Е, не, копале. Трябва го гледаш. Защо? Ще се изкевиш много. Ако си го гледал, ако... Не, не съм. Трябва да го гледаш. Питай ме на някой друг. Напоследък гледах някакви филми, давай ме на някой друг. Не, само питам за това. Питам за това, защото аз гледам българско кино, ново, старо, всичко гледам. Попаднали, а и сега често ми случва да идват тук режисьорите, нали, да си говорим. Аз гледам филмите им. Харесват ми. Има някои неща, са много добри. Сърцето на машината обаче направо много ме скефи този филм. Филмът е страхотен, много як филм. Както и да е, просто да те питам дали си го гледаш, защото там актьорите играят много добре и много ми хареса как е направен целият филм. Готино е измислен, малко мязана американска продукция, много добре направена с български актьори. Много хубав. Ако имаш HBO, цъкни си го. Да, ще го нямам го, ама ще наваксам. Ще изкефиш, мисля, да. Че е почти по действителен случай. Един млад основа. Актьор, ето сега ще ти кажа, Николай Николаев. А така, разкажи ми, не го знае. И аз не го знаех. Запознахме се сега наскоро в един проект. Много, много, първо много особена физиономия. Характерен. Път, много характерен. Това е много добре. Един път като го видиш, никога повече няма го забравиш. Просто защото е такъв, много е особен. Много млад, много талантлив и много можеш човек. Което е особено нещо за млади актьори. Обикновено като моите актьори някакси излизат с много големи претенции и много ги разбират нещата и всичко вече им е ясно и сега ще покорят света. Не всички са, нали, такива отворени да приемат романтично да настроени, да. Нали, които така са, може и да чуят, че може и някакво друго. Ето го човек. Ей, то е верно характерен. Много характерен, това е така наречено и учето. Така... Много добър. И добър актьор. Да, и много добър актьор, и много реактивен. Аз това, което много харесвам. Е, това е много. Да, може много бързо започвате някаква сцена и в момента, в който ти изкривиш на някъде, много бързо успява да се залепи за теб и да отреагира и да върне, което е много хубаво. Много обичам това, като ми казват някакви млади таланти, дали било то в спорта, дали нещо, нали? Ако някой ги е забелязал и да... И после да следиш с годините, разбираш, и представиш сега след 10 години и той е вече голям актьор и аз съм такъв Димо Каза, малафака, Димо Каза преди 10 години. Ема то е ясно, аз нямам съмнение за него, така ли, че това е ясно. Той като, нали, минава падаща, ето звезда. Значи. Ей, толкова ли па ясно, бе? Ясно, ясно и дълго пашка остава след себе си този. Браво, добър, бе. Да, този е добър. Сега играе ли в театър? И ако играе, къде? Според мен в импро театъра. В импрото? Да. Ето, за това е много добър реактивен. Може да е за това, да. Там, възможно. Там е... Импрото. Импрото. Много интересно, ако не сте гледали импро театър, гледайте. Много е забавно. Имаше някога едно шоу американско, кажеш се, line is line it? Anyway. Да, брат. Ненормален. Най-доброто. Да. Гледал си го. И американския, и английския сезон, защото те са няколко сезони и те са много добро. Това е страхотно. Това е първо образа на цяло това нещо. Препоръчвам го на всеки да го Велико шоу, така или иначе. Who's line is it anyway? Точно така. Как стигнахме до тук? Лека по лека. Исках да говорим за театъра, за киното. Киното, имаш ли си любим образ, който си изигра? Примерно кажеш, ей, брат, играеш, как се казва това, чиновник, не чиновник, съветник в един филм. В, да, Лоро от сутрин до вечер. Играеш съветник? Не мисля, че е в Лоро от сутрин. По-скоро в Дани Бог. Това е друго, добре, това е общински съветник. Общински съветник. Общински съветник, да. Имаш ли, аз сам импровизирам, не те питам за тази роля. Имаш ли си роля, която примерно казваш, брат, това ми беше мега яко. После като гледах се скефих много. Ами, те не станаха много известни филми, но имаше много приятни. Не, нужно да нещо, което ти бе. Примерно имаше, аз много си харесвам Секс Академия за мъже, мисля, че се казваше. Това се връзва с Калигула, като продължение и сега разбирам те. Това е много интересна такава история, която... Според мен не видя много голяма популярност. Казва се с Секс Академия за мъже. За мъже. Да, с Иво Ръков. Ивчо. Ивчо играе там. И не само, да, има и още хора. Но там играе Джони Деп. Все едно
ако си представиш от Карибски пирати Джони Деп, да. Ако си го поръчаш от Алиекспрес, ще получиш това, което аз. Това го направих аз известен като фраза, брат. Изобщо никой допреди това не го използваше никой това. Еди, какво си, ако не става, все едно от Алиекспрес. Еми, той е така. И аз го там писах го за Гери Никол и оттам тръгна всичко. Разбираш. И сега всеки. Еди, какво си, ето, връща се към тебе, ето, връщаме ти го тук. Ужас. А то дори аз не го написах за Гери Никол. Една момиче го написа, аз само го шернах, излезе, че аз съм го написал. Как ти да? Но е истина да е все пак това. Да, да, да. И ти си изиграл такъв тип образ. Еми да, такъв той беше по-свободен, можеше да бъде, защото беше такъв шизофреник, малко имаше шизофрения. Това е само, да, така по-далечна. Ева Бога, Ива Ръков, Диляна Попова и там не виждаме, там има още нещо. Но след това, една става част не трябва да видим. Да, те има и други такива по-палови снимки, но той е такъв много... Смешно беше, смешно. Докато го снимахме самия филм, имаше много смешни моменти. Фърли некой да. Или то няма, то трябва да се гледа, защото... Да, то просто, защото... Между другото, това е филма, който се запознахме и с Мария Бакалова. Тя участваше също в този филм преди... Чакай, тя трябва да била много малка. Много малка беше, още съвсем. Но тук за първи път се срещнахме, там бяхме всички. И така. Това ти е харесал, то образ те изкефи. И той беше смешен беше. Имаше, даже като гледах след това, имаше такива смешки, които аз сам си се смех. Викам, гледай си колко си тъпа, сам си смешна смешките, ти си дъното. Обичаш ли комедията? Да я играеш, но освен да я гледаш, защото разбрах, че хуздай не диш, значи обичаш комедия. Да, според мен, да. Ако може да. Ако нещо може да го правиш смешно, е хубаво да го правиш. Ако не можеш да си смешен, по-добре да не си въобще. Не го мъчи. Да, не го мъчи. Защото в театъра и в надпис това е лекия жанр. Нека си така закърмени са там малко с лекия жанр. Това е. Ами това е малко зависи и то пак зависи. Аз съм напълно съгласен с теб. Просто казвам какъв е. Как го третират. Лекия жанр, ако си по плошките смешки и си седиш само по повърхността и шляпаш само там, ако успяваш да влезеш и по-дълбоко и да... Да, защото... Да, нали, не просто, нали, тук смешки, нали, някой пръцна и някакви такива, нали, тия най-готините, които, нали, защото като видиш от този тип смешки, като почнат вече, защото хората като видят, че ги харесват, особено такива в този жанр, като хората се размеят, почва да се излива с кофите. Да, вдетиняват се. Нека си стигаме до най-третокласните смешки, които най-много вървяха в трети клас, но вече не. Аз като го подучух това нещо, че по принцип актьорите, там надпис да кажем, айде да не актьорите, защото ние бехме млади, малки дечурли да влезнали такви актьори. И като подучух, че гледат на комедията като на лекия жанр, бях такъв, защо бе да му се не знае? Ние имаме толкова добри комедианти, ма наистина добри, да, даже по това време, като се Акалоянчев, Татяна Лолова, това са хора, дето Татяна Лолова правеше стендъп комеди преди да съществува това като жанр, бе, брат. И, няма, и съм такъв, как гледате леко на това? Погледнете какви хора го играят. Да, те са много добри и в драмата. Обаче погледни, Калоянчев, моли да го кажеш сега, той е много добър в лекия жанр. Не. Не би. Трябва да си малумен за това нещо. И затова исках да те питам и тебе как гледаш на комедията, нали? Защото... Комедията е сложно. Не знам кой как гледа на това. Сложно нещо за правене със сигурност, особено ако искаш да го направиш с вкус. Много е важно комедията да държиш на добрия вкус. Ами на ритъма. Там има много ритъм. Много ритъм. То това е... Ритъма не е лошо. Въпросът е... Не ти ли се е играл в някой ситком, брат? Ама истински ситком. Не говоря от тия, дето гледаме някакви. От истинските тия, дето са като два мъже, половина приятели, да си се представяш като някой образ, да кажеш, ето аз можеше да съм, примерно. Аз постоянно като гледам такива филми, си викам, ще е много яко, ако има в България такъв филм, да го гледам, братле. Ама истински хуф направен. Няма там, това е много, чисто на сценарно ниво. Ти виж, че, примерно, приятели, толкова години след като вече е свършило всичко, да. То е неугасващо, никога да. Няма. В смисъл, вътре почти всяка реплика е пънчлайн. Много, брат. Много, всека 30 секунди е бати смеха. Няма, просто толкова добре умеят хората, толкова добре могат да пишат и толкова добре умеят да ситуации да оплитат и толкова бързо и пъргаво, че няма кой да го направи. И то случва в една стая, бе, брат. Да. Две стая, бе. Да, да, и да, те да. Правят тегати шоуто. Да. Тук в България, кое фактически искаш да кажеш, че спънката е в сценарно ниво. Да. На сценарно ниво. Не, че не може да се направи, просто никой не би вложил толкова пари за изработването на такова. Просто защото не си заслужава. Много малък пазар, много малък.
И поради това, че сме малък пазар, трябва да се задоволяваме, да дадем кремвирш и такива имитиращи продукти. Е, добре, да ми, ако създадем имитиращ продукт, да кажем сериал, тип... Ние сме създали купища имитиращи продукти, сериали. Значи, ама може пък някой добър да удари, бе. Ето, так, виж, казвам, да, така да излезе на турския пазар. Ако излезе на турския пазар, излезе на огромен пазар. Оттам насетне света е граница. Видиш, и те турски сериали в момента в Бразилия са много популярни, в Франция, в насякъде. Ами да, но там пътейска... Ако тук, так, или български актьори там, ето Иво каза. Иво игра в турски сериал. Доста време игра. Браво. Това е... Това си е пробив си, то си е... Еми да? Да. Как гледат българските актьори на турския пазар да играят там? А езици? Мислех да уча турски по-ново време. Викам сега, бах си, чак толкова път е турския... Еми, не знам. Аркадаш не може да е толкова труден. Казвате. Не знам сигурно. Не... Сигурно ще мога да го научавам. Ще напием, ще видя. Ще го проверя тази работа. Да, шо, ти се замисли да учиш турски, нали? Да, да. Еми, за да хората, да, да, хората имат голям пазар, който е с много, много сериали произвежда на година. Да, бе, не ви ли блазни българските актьори? Мен малко ме по-блазни. Ако ние имаме тук, да кажем... Ние всъщност си имаме, аз това не е правил. Всъщност Румъния има такъв пазар за музика, в който ние ако започнем да се позиционираме там български музиканти, можем и ние да тръгнем по света, но вече не го правим. Ние тук общо взето нищо не правим. Седим и чакаме, значи седим и там чакаме да станем. Не сме там на мъртвеца, не ми, къде седим там? И пушим цигарки. На покойник. На покойник. Също, на мъртвеца, те там случат да не дишат. Еми то това е. Интересно. И добре, де, какво в крайна сметка не тръгна да учиш турски, нали? Не, бе, пак нищо. Айде, остави го запълна там. Не. Как се появи телевизията като, не като сериалите, а вече като воденето? Как се появи в живота ти Игри на волята? Неочаквано. Да, сподели ми. Това предаване е един от феномените на днешната телевизия. Толкова много го гледат, брат. Толкова много... Еми, последния сезон доста добър беше, да. Мога да кажа, че той си проправи си път, така да се каже. Последния имаш предвид? Последния, който беше сега, да. Който мина. Просто те си възпитава си... Според мен най-якото от това цялото нещо е, че той първо, че си възпитава публика и второ, че много млади деца ме срещат и ми казват, аз тренирам, за да мога един ден да дойде. Наистина да е така. Да. Тази година Левтеров, mm-hmm. той е в нашите среди, в музикалните. Да, да. Псевдонимът му е Митко Биц. Митко Биц. Точно така, прави битове. И пее, мисля, че от време на време пуска и някакви песни. Митко се подготвяше една година и половина, заедно с Мирела. Те беха мъж и жена uh-huh. тогава, когато се подготвяха. Ние се познавахме, нали, преди да отидат в Игри на волята и да се разделят преди Игри на волята. Също не го знаех това, че се разделят. Аз от Игри на волята разбрах, че те са разделили. Аз викам, това са нашите приятели Митко и Мирела. И в един момент, и те по-отделно. Първо Митко се казва Левтеров, бях такъв, това па не го знаех. Ама викам, иди. И разделени. Аз викам, не, това е някаква игра. Не, как разделени? Те са заедно, винаги са били заедно. Mm-hmm. Те се подготвяха година и половина въртле за тия неща. Митко се чудеше и се подготвяше на тия неща, как Такеши Касава, се едно обратно. Mm-hmm. И викам, Митко, толкова ли е сериозно? И той е казва, аз искам да я в Игри на волята. Това си му беше стимула за много живота. Много яко, че му се е случило. Да, но чух, че и другите така са правили. Не само той. И както кажеш, ти възпитават си публика и не само възпитават хората да Абе, Такеши Касава имаше някога едно време такова нещо и хората тренираха по една-две години преди да отида да се пуснат Такеши Касава. От моето време е Форт Бояр. Значи ние много се кисим. Българския или... Не, толкова ти беше оригиналния с джуджета, с всичко там. Да. Е, имахме и тук, нали... Кафа ли я вправяше? Имат заслуги там, не така, имат заслуги. После се оказа, че имат много заслуги. Аз това, което винаги съм си кефил в Форт Бояр, и като ми казаха след това Игри на волята, аз не бях, защото аз не бях гледал първия сезон. С Алекс Сърчеджиева. И... Общо взето, така беше пак... Те си бяха избрали някакъв друг човек, който не можеше да... Нямаше... Искаха ли да са пак двойка? Искаха ли да заменят Алекс с двойка? Или да, пак, да, пак бяха с двойка бяха, но просто си бяха намерили друг човек, който не можеше обаче да го поеме проекта. Да. И примерно 6-7 дни преди началото въобще. Ти си влезнал на пожар ли бе? Аз влязох на тъгъдък малко влязох. И как се навина това? Защото то не е ела за днеска и утре. Ей, така де, това съм аз, затова ми звънат на мене. А, защото ще поемеш това битка, да.
Те казаха първо, всъщност ме викнаха на кастинг, за да видим дали въобще мога с слушалка да работя, защото това е малко... Има един момент, в който в ухото ти, ти чуваш, нали, човека, който ти говори. А Кико ли говори? Кой ти говори? Не, има си отделен човек си, има, който е Алекс. Mm-hmm. Алекс. Той Алекс, да, добре, няма да... Така, да издаваме твърде много. Но има човека, който ти говори. Включват се, може да е Кико, нали, режисьор, да. И още някой човек може да се... Вито може да се включва също. Да. И отделно... Чуваш всички, примерно, ако са два отбора, това са 23-4-4-5 човека. Всички брошки ли чуваш? Всички ти влизаш, ти чуваш всичките, за да може да ги чуваш какво си говорят, и да, защото ние сме доста далеч. Ти как коментираш тогава? Еми, отделяш това. Не, като почнат вече, като, защото те позатихват, те хората не говорят непрекъснато, но има някакви моменти, в които имаш твърде много гласове в това. Абсолютно. И трябва бързо да избереш какво точно на къде отиваш, както и когато понякога, когато се в самите игри им пускат бройките, за да мога да чуваме какво се случва. Така че той малко е... Абе, шантово това. Шантово. Аз не си го представях чак такава. Много, много, много гласове имаш в главата и трябва да внимаваш. И още това беше... Дали ти по време на играта нямаш втори кадър. Там няма... Спираме магията на телевизията, а скачи пак водата. Еми, нямаш това много възможност да спреш цяла игра. Да. Въпреки, че има такива, примерно, когато контузии и такива неща, които се случват, когато се прекъсва цялото нещо, но след това връщането и пак в ритъма и задействането е особено. Ама случват се всеки глупости. Е, да. Тази година, като падна Цецо Дългия, като падна отгоре. Падна си. Да, бе. Аз те видях, те само рече е така. Еми, не, това беше... Е, така се обърна, викам, копале. Не, той падна като много тежко, падна и от много високо. Много високо. Да, и той е много дълъг и въобще беше, аз викам, то човек, дано да е цял сам. Да, и то на този пясък, то се чува едно кухо падане. Много гадно. Много гадно. Много гадно. Има такива, има моменти, в които наистина изтърпаш. Копале. Аз те видях един път фана една. Еми, аз някой път гледам и пазам, защото... Оп, аз викам, един му се фърли и той. Еми, трябва да ги пазиш, защото там има, примерно, има дървета, като са строили игрите и такива неща, примерно като правят кули, има места, където ако се срути тая кула, има къде да се смачкат хората. И ние сме все пак там, сме, за да мога да всичко да протече добре. Кажи ми, като правят трасето, да. Преди да до другите, блазниш ли се да се пуснеш един път? Еми, аз се пускам понякога, си се пускам си. И аз това си мисля всеки път, викам, бата, аз ако съм като Димо, ще се пускам на всичките. Ама не можеш, защото като се облечеш, вече няма как да... Смисъл, като ти сложиш дрехите, там трябва да падеш, да не се потиш, да не си личи много и тия всичките. Абе, верно бе, абе, на тия плажове? Ей, няма как. Аз съм много бял. Аз ако не съм много покрит, ще стана на... Ти станеш да... На коричка. На втори сезон ще умра в края. Слушай да ти кажа един път. Мога ли да кажа къде го снимате? Сними го. Не, може ли да кажа къде го снимате? Не, кажи. Близо до Арапя. И ние направо сме... си е Царево. Близо до Царево си е. Типа, те не го кажи къде. Кажи го, не точно така. Близо до Царево има, да. И ние сме на Арапя, е това лято. И ловим джетове. Аз на джетса не качвам, да знаеш. Там, с моите приятели. Ловат джетове и тръгват към плажа да видят какво снимате, какво правите, дали всичко е наред, разбираш. Ние сме приятели. С Пепо, с Кико, с Алекс, с всеки, който ти хрумне там, изпознаваме се. И нашите завиват там. Затова и бичат някаква игра. Върви играта, нашите джетове. Как са ги познали? Дули. Как са го познали, не знам. Пепо му звъни на Дули и каже, бе, оттам сто джетове! Разбираш. Тогава по време на играта и той вика, абе снимаха, вика, ти какво правиш там, бе? Що си отишъл там на там? Еми да видя. Какво да видиш, бе, пич, хората работят? Те са се ни сме ви провели бомба. Те някакви редовно идват, да не говорим, че има, даже имаше лодки, лятото идват лодки, такива, които минават с такива с посетители, които минава лодчицата и си продължава, и ние си продължаваме. Знаеш какво, трябва пуснете там за публика, бата, като в залата аз как пускам, пускате там да си съредат джетове, такова, си гледат игрите. Да си има. Да си гледат игрите, да се занимават с тия неща. Една маринка малка да направим там, да устроим. Ами да. Добре бе, как вие, ти всъщност, ти какво правиш в периода, в който те не са на арената? Те са на реката, на това. Ти като водещ, ти какво правиш? Нищо. Вие какво правите 4 дни, примерно? Погледнете какво прави Цецо. Ето, погледнете какво прави Цецо. Погледнете какво. Ивака го не е познавал това.
Ти какво правиш? През това време там ли трябва да седиш или ходиш да играеш някъде? Какво правиш? Можеш всичко, каквото си. Значи, въпросът е, ти имаш... Примерно почваш, зависи кога, по различно време почват, но примерно почваш в 10 часа, имаш да ходиш по разни територии, да ходиш да ги видиш те къде са там по територията. Ти ходиш ли? Еми, има такива, те правят различни заготовки и след това не всички се използват, примерно. Е, да. Ти мога да ходиш там да си направил 10 ходения и те да не използват нито едно от това. То да не им върши работа. Така че те имат различни неща, такива activities през деня и след това имаш свободно време. Ти верно ли живеят на реката? Живеят. И не едат. Да. Ама това си е техи проблем, защото виж, като знаеш, че ще ходиш на такъв формат, да, бе, седни па научи се поне да ловиш риба или да знам, или поне нещо. Абе, да замислих, да помислиш, какво мога там да юни месец или юли, какво мога си намериш. Какво... И аз това си го мислих, особено тази година, като играх, колко време изкараха там Лефтеров, Джаферов и ще не всичките са ни приятели на нас. И викаме, купа, никой няма ли влезне от тази река, бе? Ма никой не, никой не, си, няма не си мърдат пръста въобще. Да измислил, не мога да седиш само там, бате, дъгате. И да чекаш, да кажа, да стане време. И аз да заглавя да дадеш джанки, брат. Да брули джанки и тия буркани, като ги гледах. Абе, викам, това е река, бе, брат. Така е, ама. Нещо ще сбереш, бе. Тениска, нещо. Направете нещо. Еми, не. И бех много такъв. Всички ли си мислите, че шиете там на вилата? Нали? Няма как. Трябва да има малко елемента. Ники, помниш ли от Survivor? Той Ники сам мисля, че... Ники... А? Ники Мартинов. Ники Мартинов, да. Сега мисля, че... Обстикъл си, да. Аз си го спомням, като беше в Survivor, ми брат, те го изгониха от челник, го изпратиха на един друг остров и хората си мислеха от племето, че са го изгонили. А всъщност, като го изгонеха, този, който е изгонен, имаше битка с Ники. И трябваше, ако някой победи Ники, да стане на мястото на Ники и да си тръгне при Ники и страни. Това оставаше от челника, който щяха да разберат на финала, че той всъщност се оцелял и имаше право на реванш на финал. Както и да, Ники беше това. Ники го отстраниха, копале там на един остров отстрани. До този, който бяха другите от Survivor. Той живот си. Той пише, не искаше да се връща. Те го снимат там, той си направил. То не беше такова, като тия на реката, така един навес. Човека беше направил къща. Той си беше дигнал къща. Викам, то няма си тръгнали за България. Ак 16 чака само да, за викам, да, точно така. Той беше само това, го чака, излизи. Всичко аз спомням, стълбички си беше. Беше всичко си беше направил. И той седи, вате, чака си само дойде някой, той е по-добре разположен от всички, защото не се занимава с нищо. И дойде някой, той го бине и он не заминава, Ники си остава. Феноменален тогава, даже не знам дали да не спечели той. А те смятаха, че си е. Те смятаха, че си е тръгнал много отдавна. Не, пича си, чакавах 16 там на едното страни. Заживе си. И си ги разби, да. И сега си викам, тия хора, които отиват да играят тази игра, не смятат ли, че се в един момент се озовуват ситуацията на Ники? Пак някаква река, нещо там. Предполагам, че ако фанат заек, няма да им дадат да го убият и да го такова там. Ама що па да имаше Симеон, там той е учелник от предишния сезон. Да. Той беше много сериозен, както и Мартин. Те бяха военни, които беше. Те бяха много сериозни в оцеляването, бяха много добри. Мисля, това беше, може би, най-добре подготвените до момента, които сме виждали. Те толкова много неща, толкова материал дадоха, че той не може да се излъчи. Да. Защото не може сега, примерно, тук да ти си седнал вечереш, нали, в 8:30 ти покажат как съблича една змия и почва да е сурова, нали, няма да... Що да не е, бе? По същото време дават и Бер Грилс, не сещаш. Който пък съблича змията, взима кожата, яде змията, пикае в кожата, носи кожата, ужаднява, отваря кожата, пие, затваря кожата. 8 часа. И ти трябва да си избереш. Нова телевизия ли как се едат змии, или как се прави мешка. Как се прави мешка от змия в Discovery-то. Така че, що не? Интересна добре, телевизия добре, това. Да. Кажи ми за начало, че ние се отплеснахме. Аз това исках да знам, Марта. Ти като, ти очевидно не си имал много време да се подготвиш, доколкото разбирам. Еми, не е за участието ти там. Да, първия сезон особено малко отидохме в небрано лозе, малко бяхме... А, рали? И също. Нали? Сузамен. Сузамен, бъде. Сузамен си беше. И така си. Колко време ще седиш там? В смисъл, описва ли ти? Да кажеш, примерно, копа, искам още един сезон, не мога повече. Ами, не знам, ако ни покарат, ще мога да изкарам още няколко, най-вероятно. Ама, то няма как ти писне, всъщност, защото ние сме... Аз харесвам много море,
не е някаква работа, която... Въпреки, че са си 69-70 и няколко дни са си без почивка. Без почивен ден. Това е тъпото, че си всеки. Ето това те питах. Какво правиш в останалото време? Малко той се оказва, че е без почивен ден. Еми нямаш почивен ден. Всеки ден си се работи и... Има си и мед си, има и жило си. Да. А преди да започнат игрите, там в Вито и тия, стрейтват ли те, нали, разправят ли ти какво е станало през седмицата там? Защото, примерно, сега в играта той са скарани, тия са разделени. Ема ти ги знаеш тия неща, ти така ден, че има си... Сафкан, ти откъде ги знаеш? Ти не ходиш там при тях? Не ходиш, обаче на всяка локация си има екип, който си ходи, който е с редактори, с хора, които снимат и така нататък. И след това редакторите всички носят тази информация, искам да кажа. Всички снасят. Има един момент, в който ти казват, Димо, виж какво? Е, това наблюдавай. Не, дават ти. Има такива неща, но има и такива, които дори не... Нас не ни касаят много, защото аз специално съм... Моята работа е да могат да си изпълнят играта и да могат да всичко да се обясни и да е наред в протичането на самата игра. Пък рали вече ги дърпа там около огъня. Дърпа ушите, да. С психологията. Добре, после като приключите, защото вие там имате, освен това, че образа, нали, и вашия е такъв на хора, които контролират цялата тая работа. Те имат ли по време на това един такъв респект към вас? Не само като хора, които ще дойдат тук да кажат сега какво правим, нали, по време на това, докато правим състезанието, ами имат ли респект към вас като хора, които са authority, как да кажа, властимащи, не знам. Да, но... По време на предаването, защото след края на предаването може вече всичко, може и на кафе да излезе. Според мен, хората, които особено които почват след първи сезон, които почват да влизат, те вече знаят къде отиват и са такива, много се кефат на цялото. Ние сме си създали някакъв образ такъв и те са много щастливи, нали? Точно са това да се случи. Така че те си ни възприемат по някакъв начин и убедително сме си поднесли образ, защото си има такава дистанция. Освен това, ние дори те да се опитват да скъсяват дистанцията, ние самите гледаме да пазим. Ето това искам да кажа. Да. Дали позволявате по време на проекта да скъсява дистанцията? Еми, по-скоро само от време на време си позволяваме да ги нахъсваме, като видиш, че някой много е... Абе, имаш един път се изкара. Един-два пъти се държава да се скараш. Може да се караш, ма това е друго, ама въпросът е да ги... Това е, нали, въпросът е да не ги буташ, да не буташ някой, да не харесваш някой повече от друг или някакви такива, да нямаш предпочитания, симпатии, да нямаш такова нещо. Ма хората си мислят, че някой път има, защото при пазаренето накрая за грошовете, и като гледай сега тук на тоя колко гроша, гледай тук сега, бате, така ние как му викаме във врата на това. На Джак. На Джак, значи, да, знам. Тази малката тумахавка му викаха при вас. Брадичка, но при вас му викаха тумахавката на Едик Фоси, да. Това на Джак, примерно, виж, на то му предлагат на Джака на тоя повече гроша. И те си гъс, еми сега, примерно, Димо, ирали тоя повече го харесват. Ами ние сме просто, ние сме лицето на едни хора, които... Ма това го знаеш ти. Еми да, баба ми в Бела Слатина вика, Димо го хареса, то с малки сръбчето. Еми. Даде му повече грош на него. Еми такъв съм, аз малко съм пристрастен някой. Не си. Ех, майка му стара. Но ми да, защото това ми е интересно, брат. Като са пазарат, те колко време могат да прожат да са пазарат с тебе за тия грошове? Що аз съм ги гледал. Малко ми е. Еди, какво си, ей, що си? Ти може да се пазариш 3 часа и след това да остават една минута. Точно така. Да, на практика, те винаги трябва да се презастраховат, ти да имаш по-голям пазарлък, за да можеш след това да си избираш. Така че, то това е... Не знам, въпросът е да събереш материал. Най-важното е да можеш да събереш достатъчно материал, за да може. А то винаги има. Даже има твърде много материал, даже се чуеш кое точно да махнеш сега и въобще. Имал ли си любимци, сега понеже каже пристрастен съм? Имал съм, да. Или хора, от които са впечатлявал. Както каза сега тези двамата, примерно Мартин и Симеон. И Симо, да, за оцеляването. Примерно кажа, копле, гати. Аз ще кажа, от кой бях много впечатлен тази година, заради едно негово умение. Бях много впечатлен от Жоро за това плуване, брат. Да. То плуваше, брат, като амфибия. Плуваше доста, да. После гледах едно клипче в ТикТок, как е седнала с парух на един... едно фламинго. И Жоро... И е вързал Жоро през гърлото и Жоро плува с него и он е там го държи, брат, че обърне фламингото, викам, то като лодка, бе. Да, много. То бях много впечатлен как плува то. И той си е пловец. И този нинджата, как му беше името? Георги, Жоро. Жоро нинджата, Гого бате. Е, тия бях много впечатлен от тях. Бях такъв, той е бати нинджата, а па това бате е някаква амфибия, тук е русалката, его Жоро. Много Жоро, русалката, бате.
Е така, имал ли си от някакъв такъв човек, кажеш, Андрей, това е умението? Андрей. Да, Андрей, още като го, още на снимките, като казаха, че той е някакъв ултрамаратонец. И като... Петобой, десетобой. Еми няма ултрамаратон за човек, това да ти да тичаш примерно там 48 часа, не знам там. Това е някаква, това е урощи. Представяш си. Да, и те са някакви много километри. Аз викам, това е как те... То, е, то е. То, викам, това е, това е човека. И той пък наистина спечели. Андрей, да. Андрей спечели. Извън нормалните неща са някои от тия работи, брат. Има някои хора, които ги, там, които ги намирате, които просто могат неща, които са извън нормалните. Айде, плуването да кажем, имаме много добри пловци, нали? Жоро не е блестящ. Ма пак не се готват, значи гледай сега, и сега и тая година имаше хора, които не знаеха да плуват. Мисля, ти да, знаеш, бе, ти отиваш на плажа, бе, да му се не знае, бе. Цецо Дългия, ей, Цецо, аре, бе, пати, бе. То проходи морето. Аз съм сигурен, че Моисей в оригиналния му вид, той е бил е такъв като това. То племенник, някакъв мога го разцепи до някъде, да. Обаче. Той ходеше, бате, през морето, тия хората да плуват там, малко сърце, крака. Имаше. Ама нашия си подкар. И като цяло, значи, Цецко, трябва да... Жесток обаче, ама е, гледай, много висок и ходеше, бе. Как ходиш така, не знам. Ходи по другото на морето. 2.15. Човек, 2.15. Аз е така го гледам. Това не е нормално. Не е нормално. Аз викам, ти не си нормален. И брат му близнака и он е същия. Да. 2.15. Как се храни това чудо? Представя си, майки още. Да са живи и здрави тия момчета. Обаче, родителите им на тия момчета. Родител... А те по-дъзво ще по-живи здрави. 2.15, като го видя това на живо първия път, какво си викаш? Не, няма, викам, аз се върнах в 8-ми клас. Викам, ти само тогава, да? Пак. Бе, ти следиш като се получи такова, да, ти не си свикнал са, нали, обикновено, ти малко се привеждаш да, нали, да си с хората, ама сега той 2.15 не е сериозно това. Много е, брат. То докато стигне додолу, си върже обувките, то сигурно минава време. Една минута. Не, то... то по-лесно помоли у нава Мани. Яма знава. Да, Мани беше мейн. С клаповци само да... Да. Ти донам клаповци, ако ще изкачеш нощетка. Ти дам клаповци. Та, знаете ли какво значи? Да, знаете. Та, ти дадат... Е, гледай какво става. Гледай ги. И Илян е висок. Илян е горе-долу колкото тебе. Да, и той е доста висок. Да, и погледни го, изглежда, той изглежда като шестокласник. А то не се изпъчва, защото той някой път потиска още хората и си изпъчва. Тук не му върват нещата и затова е сега клюмнал малко. А така, смятай. А моето е, че аз съм висок колкото Жоро. Погледни, за какво става? Просто той му е до рамото, брат. Много е огромен, бе. Да. Той накрая много отслабна, обаче тук това е на битката с дете, така висеха с ръце. С това. Много готин сезон. Този сезон го изгледах целия от до Копле, без да пропускам нищо. Много готин сезон. Следва ли сега нов? Какво става? Еми, не знам, никой не се обажда още. Да, опишеха, че върви кастинга още по време на това. Върви кастинг, ама то не се знае, ще има време. Тук имам любимец, познай кой е. Ех, ето го, нинджата. Не. Фак. Е, там в най-ляво там. Това му вече? А, това. Не. Е. Касимчо ли това взема? Касимката, бе, бате. Касимката. Ненормален. Мастера на пъзалите, на Реди 2. Не, много харесах. Особено на битката с Левтеров. Ей, беше. Ей, там беше голема битка, големо чудо, ти казвам, той крещи. И не го мога помръдне. Фанава е той. А Левтеров, той си. А Левтеров прави така. Като муха, разбираш. Да, Касим, аз много харесах. Страхотен образ. Страхотен образ. Даже един път се чух дали го не викам в притот, той сега като разбере. Чудах се дали го не викам в притото, но много харесах Касим. Имаш ли връзки, аро роди го, бе. Не, бе, стига, как ще... Бе, що? И какво да го питам? Да се намеря да им пъзали заедно. Не, Касимката е жесток. Жесток. Да. А нинджата, бате, брат, стига толкова. Да, изчерпах. Не сме изчерпали нищо, още не сме говорили за... Да, бе, след тая. Нищо не сме изчерпали. Изкарах си невероятно с тея. За мен беше истинско удоволствие, брат. Оказа се много по-готин, отколкото очаквах. Очаквах да си готин, да си бичи майляка и да си говориме готино и благо с теб. Но ти си по-готин, отколкото очаквах. Искам пак да се срещнем. Е така, деца, вика на попитие, ако ще. Ти пиеш алкохол? Да, бе, как? Ето, някой път на попитие без свидетели. Да, така. Без свидетели, само ние. Ще трябва. Добре, Димо, мерси. И не, бе. Беше драги ми драго. Драги зрителе, ето казах ви, мина доста време. Абонирайте се за канала, линкове за билети отдолу в описанието. Днес мой гост... Айде, нещо го плетох. Днес мой гост беше Димо Алексиев. Мерси.